Слава за Рода Ревити, Господи Ісусе Христе, зібрались ми слухати свято ім'я, вярваємо, чи ти си посеред нас, за Твоя Дух і за Това те молиме, прости ни, каквото сме се грешили, и през тая седмица с думи, мисли и дела, волно и неволно. Господи, молиме Те да ни дадеш и на нас простителен дух да прощаваме, да бъдем великодушни. Амин. Молиме Те, Господи, отвори ума ни да разбираме писанията, това, което четем, да го възприемаме, да се насажда дълбоко в нас и то да дава и добър плод. Опази ни, Господи, защото времето дойде, това време, за което Ти казваш, че последно време ще се яват много лъже пророки, много лъже учители и ще съблазят мнозина, да не бъдеме и ние от съблазнените. Да отсичаме и да отричаме всяко изопачаване на Божието Слово, всяко отклонение от пета истината и живота, всяка заблуда да бъде разкривана, Господи. Разкривай ни заблудите на противника. Молиме Те, пази ни да не се отклониме и да опазиме душите си и да Те посрещнеме и да бъдем с Теб, както са Твоите свети и Твоите пророци и апостоли и да бъдем заедно с тях през вечността. Защото ние вярваме и изповядваме, че има вечен живот, че за тия, които са Те приели, няма смърт, има преминаване. Слава да бъде на името Ти, помогни нито един от нас да не отпадне от вярата. Молим Те също така, които са насилвани от лукави, които са измъчвани, тероризирани от противника, да бъдат развързани, освободени и церени. Да имат пълна свобода, Господи, да славят, да величаят името Ти и да се радват на свободата, която Ти даваш на ония, които Те обичат. Благослови нашето събрание. Има трудни неща в Библията, да не би и ние да се отклониме, но да се държиме здраво за основните истини на вярата. Затова Те молим и дай ни благодат за четене, за размишляване, за говорене, за хваление, защото вярваме на думите Ти, в които Ти каза на апостолите, на великите първоапостоли, без мене нищо не може да сторите. И ние да помним винаги, че без Тебе нищо не може да сторите. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас, благослови ни, бъди на това наше събрание. Утешавай ни, насърчавай ни, изцерявай ни, спасявай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Амин. Като каза последните думи, вижда, нали, си говори да си. Така, трябва да се оставиме, Господ да ни води Неговия дух, да слушаме Неговия дух. Това означава тая цигулка, Господ да бъде първата цигулка, защото в оркестрите много оркестранти искат те да бъдат първата цигулка, а ние вярваме, че Бог е това, който трябва да ръководи, да ни наставлява, да ни изобличава и Неговите изобличания са полезни за нас, за да не се отклоним, защото казвам ви, всеки ден виждам хора, пастири, учители, които излизат по телевизията и говорят неверни работи. Тие обаче, които чешки тилици, а предай тази книга, да я даде на ангелушка. Хората, които
проповядват за братята и сестрите на Господ Исус Христос, същите тия хора проповядват, че Антихрист ще бъде турчин или мюсюлман. Какво означава? Един път, като попаднат под влиянието на духа на лъже пророка, той почва да ги води. И ето, отварям вчера, пускам да видя някой пастир там и един мил пастир, който, да, тя ги е родила, а Антихрист ще бъде турчин. Запомнете го това. Никога евреите няма да съгласат турчин да им бъде месия. Никога при никакви обстоятелства. Никога няма да съгласат. Сега има излезнала една книга, Масия Патрико, вие само да я прочита, на еврейски равини, които заявяват кой ще бъде и какъв ще бъде. Те чакат момента, нали, ние като бехме в Израел, от тази книга аз научих, че трябва да съм по-нежен към тия заблуди на хората. И тия равини са събрали да разсъждават кой какъв ще бъде месията. Защото те в момента чакат друг месия. И когато ние бехме в Израел, тази екскурзоводката ни говори как Исус е бил разпаднат на кръста, как се е родил в Битлем. Всичко знае. Новия завет го знае на Исус. И накрая заявява, но това е вашия месия. А ние си чакаме нашия месия да дойде. И аз реагирах. Веднага, вашия месия ще бъде Антихриста. И като се усетите, много късно ще се усетите, защото ще го приемете, ще го вкарате в храма, ще почете и почнах да си карам с нея. Тук тия равини същото говорят, че в Израел има такава заблуда, че те чакат друг месия. Исус е ти ли беше месията или друг да чакаме? Това състояние, ти ли беше месията, вече са разколебани. Те бяха абсолютно сигурни, че Исус не е месията. Както и тая екскурзоводка. Но изследванията на много равини показват, че другия месия ще бъде фалшив. Че другия месия, който евреите чакат, и той трябва да се роди не от юдейското поколение, а трябва да бъде от Ароновия род. Нали, понеже Бог казва чрез Моисей, че от Ароновия род ще произлезнат, трябва да бъдат свещеници. Свещеници и левити. Но те се възпротивеха, левитите искаха да станат свещеници. И това го чете Панчо, по-миналия път ли беше. Бог им е дал служба да бъдат левити, те искат да бъдат и свещеници. И това им е трудно на евреите, защото Исус е дошъл от юдовото коляно. Макар че има пророци за юдовото коляно. Ти си най-малко от тия воеводства там, но от тебе ще ми произлезе и в Исаия писано. И тия равини сега изследват Исаи, идва до убеждението, че те, самите тия равини, които не приемаха Исус и не го приемат, казват втория месия, който ще дойде, ще бъде фалшив. Втория месия. А второто идване на Исус се очаква той да дойде вече като цар. Защото писано е за Месията, че той ще дойде като цар. То го има в Библия. И когато Исус идва като мъченик, те не го приемат. Те искат да дойде цар. Да дойде не на осела, дойде на кон, като цар, като император. И не го приемат.
И затова равините, и особено тие има там селища, които са само такива фундаментални евреи, по никакъв начин няма съгласът да им дойде месия, равин, турчин, мюсулманин или какъвто и ще да е друг. А тия, които говорят сега пастири, че Дева Мария ги е родила 5 дъщери и 5 синове, те проповядват същите, че антихрист ще бъде мюсулманин и че мюсулманите ще завладеят абсолютно целия свят. И европейците направо да се предаваме и да ставаме мюсулмани. Лъжа! Пълна лъжа! И това нещо трябва да се изобличава. И не го верите, аз съм длъжен да ви кажа това. Антихрист трябва да бъде евреин. По никакъв начин евреите няма да приемат мюсулманин, комунист, атеист, масон, какъвто и ще да е. Няма да го приемат. Те ще приемат само мюсулмани, такъв еврей. И тълкователите на Библията считат, че той ще бъде от Дановото семейство, а ще се представят, че е от Ароновия род. А в действителност по плът ще бъде от Дановото семейство и затова в 144 000 по 12 000 от всяко коляно Дановото семейство го няма. Святият Дух е диктувал. Святият Дух е диктувал откровението на апостола. Дановото семейство го няма, ще дойде от Дановото семейство. И ги слушам с нощи тия мили пастири и си говорят и разтегат и говорят, той ще бъде турчин, той ще бъде... Абе, къв турчин бе? Разбирате ли ми? Приемете ли, че Дева Мария е родила още 5 дъщери и още 4 синове, ще приемете и тая лъжа. И ще приемете още куп лъжи на духа на лъже пророка, защото той вече действа в света. Това, между другото ви казвам, освен това, тая сестра Мария не е, но аз трябва да ви предупрежда за тия... Брат Станислав ги разнася тия книги. Нали? Заповядай на утрото, заповядай на слънцето, заповядай на луната. Става сутрин и казва: слънце, заповядвам ти да не ме париш, да не ме жариш, не знам да ме пазиш, слънце. Това какво е? Поклонение на какво? На материята, на творението. Това е идолопоклонство. Идолопоклонство. Ще заповядаш на слънцето, заповядай на утрото, заповядай. И тук пише такива стихове, в които заповядам на слънцето, луната и на звездите, да не ми пречат на молитвата, да не знам какво да правя. Ма не може да заповядаш, бе, човече. Ще ти чува ли слънцето сега, като идеш да се сутритаме? Слънце, заповядам ти. Ми това е равно на... да не кажа на какво. Но ненормален човек може да го прави. Съгласен съм с тия, нали, индианци, които се кланят на слънцето, дановисти, които се кланят. Тия там... по източните религии, индийци, че те се кланят на слънцето, но те са идолопоклонници. Библията не го ли пише, че тия пастири и тия първосвещеници, които сутрин се кланяха на слънцето, са идолопоклонници. Синът човешки към Израел казва към Езекиил, отвори там отвор в разбута и стената и влез вътре да видиш какво правят. Излизат първо и се кланят сутрин на слънцето. Какво е това? Идолопоклонство. Не може това да се разнася. Нали? Сестра Мария, нема я тук, тя е болна. Донесени от тия книги, 300 книги ги дал Станислав, на болен Иван, ние да ги разнасим. Не може да ги разнасяме. Това са неща, които са отклонения. Другата страна пък за магиите. Разрушаване на магиите.
И тук има такива клетви, магьосниците, да си ядат плътта, да си пият кръвта, не знам какво. Ей, какво е това? Какво е това? Ние християни ли сме? Христос така ли беше? Така ли говореше Христос? Магьосниците да си ядат плътта и да си пият кръвта. Магьосниците това да правят, те наистина го правят. Има магьосници, сатанисти. Какъв беше тоя? Забравих му името, сърбина. Аз бях сатанист и разказва историята. Нали, те са разкъсвали гърдите на такива жертви, млади момичета, вадат им сърцата и ядат сърцето на жертва. Те са го правили. Те са го правили. Ама ние християни, това ли трябва да говорим? Не, не трябва да говорим. Въобще не ги внасите в домовете си, моля ви. Това е идол поклонство. Ще говориш на слънцето, на луната и на звездите и ще им заповядаш да не ти пречат днешния ден. Какво ти пречи слънцето на теб? Слънцето, какво ми пречи на мен? И не ме увреждай на слънцето. Казва, не ме увреждай. Ми легни на плажа там 8 часа да лежиш, да видим дали няма да те увреди. Това го казва между другото, нали? Защото ми вижте тая книга, провери я. И аз не трябва да ги внасяме в домовете си това. Такова нещо не го внасяте в домовете си. И така, кажете една песен. Брат Петре, би ли повторил заглавието и автора? Кой? Как името на книгата? Първото, второто, другото сега. Заповядай на утрото. Автор? Олокоя. Достатъчно. Да. Олокоя. Ако искаш да ти прочета нещо за него. Не искам нищо, искам само заглавието. Знам като видя заглавието, да кличне да си го говорим. Защото за него пише тук колко велик духовник е. Не, не, не. Нарича го духовен феномен. Духовен феномен, който ни съветва да заповядаме на слънцето, на луната и на звездите. Добре, това между другото... Тя е седнала там да няма нещо. За пианото. Какво за пианото? Тук и жената за пианото. Нали ще пеем сега? Коя жена бе? Пианистката. А, дали иска да свириш? Искате ли Снежана да свири? Искаме. Да, ама тихичко, нали? Няма много сила да поведе. Ето е сестра Мария. Извинайте, малко сестра Мария да ѝ прочита само тук. А тя ли ги е донесла тия? Да, да. Заповядам на слънцето да изхвърли далеч от мен всяка зла сила, която през нощта ме дърпа назад и ме изтощава в името на Исус. Заповядам на слънцето, на звездите и на луната да не ми пречат. О, слънце, изпрати стрелите си обратно към устата, които използват сатанинска сила и говорят зло против мен в името на Исус. О, слънце, изпрати стрелите си. Разговор с слънцето. Не може да говориме на слънцето, защото слънцето е материя, елементи. И тия неща могат да се задраскат, което е за слънце. О, слънце, изгрей и изгори злото, насочено в живота ми. О, слънце, анулирай всяка зла програма, подготвена срещу мен. О, слънце, измъчвай всеки враг на Божието царство. О, слънце, изпъдни тези, които през нощта ме държат, дърпат надолу. Елементи, днес вие няма да ме повреждате в името на Исус. Разговор с материята и поклонение на материята изгоря. А другите молитви, може ли да ни казваме, които са против магиосничество? Вижте, не може тая молитва, виж какво казва едната молитва. Магиосниците да си ядат плътта и да си пият кръвта. Това е клетва. Така ли казва Исус? А ние четеме в Деяния на апостолите 19 глава. Магиосниците дойдоха, донесоха си книгите, изгориха ги, покаяха се и станаха християни. Как ще станат християни, ако ние ги кълнеме?
да се ядат плата и да се пият кръвта. Да измрат, да изпукат всички магиосници. Нали, миналия път, ама тук казах ли ви за тази... На село имаше някакво събрание, след тръстура е там на Текенцето и една жена, Мария, дъщерята на клисарката в селото Мария, майки беше клисарка, на площада крещи, ама с цяло гърло вика, да изпукат всички комунисти, да изпукат всички комунисти, да измрат, да изпукат. И аз викам, ама понеже много народ там, то не се чува, аз съм по-отдалеч, викам, Марио! Мария се казва. И тя не ме чува, продължава. И набрах така енергия, ама извиках със си, Марио! Тя обърна, какво? Брат ти е комунист. И тя, оле да господи, какво направи? Оле да господи, да избрат всички комунисти, а брат ти комунист. Разбирате ли какво прави? Сега не искам да кажа, че като кажем да изпукат всички магиосници, може да има родини магиосници. Ами тия хора, ние знаем колко народ в България са заплетени с тия магии. Нали, тук една сестра даде откровение за сестра Розалия. Некои неща са верни. Тя наистина са ходили при Ходжа, но някои неща не са верни. Нали, някаква жълтица има, която тя трябва да изсвърли, но тя казва, не ме така жълтица. Не съм имала такава жълтица, на която да сме баяли, на криси и така нататък. Така че някои откровения лукавия знае много работа. Той знае миналото. Той знае миналото и може да ни каже миналото. И като ни каже 5-6 работи, верни и ни каже една лъжа и ние се пащаме за лъжата и тръгваме. Ето го това откровение. А, не, това сестрата дава друго. За молитва това. Ще се молим и за Криси. Ако има такова нещо, ако намери муска и ако вие намерите муска в дома си, унищожете ги. Унищожете ги, защото в повечето случаи муските пишат това. Нали, ето и сестра Розалия ще ви каже това, което и тя е разбрала. Нали, Сатана напусти това момиче, пък след смъртта душата му е твоя. Какво е това? Договор с дявола. И може ли такива муски, изфърлете ги, горите ги, изфърлете ги в огън или във вода. В огън или във вода. И може християни да се занимаваме с муски и талисмани. И сега съжалявам, че споменавам името на брат Станислав, ама той ги разнася тия книги да заповядаме на Слънцето, на Луната, на звездите. Бе, как ще заповядаш на Луната? Заповядам на Слънцето. Кво ще му заповядаш? Това е материя. Кво ще заповядаш? Слънцето да изгори всички магиосници. Как да ги изгори? Слънцето да слезе тук и да ги намери магиосниците. Не може, ние трябва да им се противиме, трябва да им свидетелстваме, да се покаят тия хора, да дойдат, да се опомнят. Сега вие знаете, аз ви питах, 14 жени дигнаха ръцете си на Боли на Ливада и казаха, че са правили магия на мъже, нали? За да ги да се влюбват в тях. 14. Е тия 14 сестри сега се в църквата. И ние казваме, всички магиосни да изпукат, да измрат. Еми, да измрат ли? Това са наши сестри вече. Те са били магиосни. Значи да се покаят. Да се покаят. Ето, на мене са ми правили магии. Сега повтарям ви за тая сестра, който не е чул. Нали отидахме, тя умира. Жената подула се, все едно е като напомпана с вода. 12 литри вода се извадили от нея. 12, дошли са лекарите, си извадят 12 литри вода. Познаваш ли ми, брат Петре, ти си изпомня. Те познава, аз идвах у вас.
направих нещо и се моля нощно време, Господи, защо съм болен, защо съм в това състояние, защото оскверни дома на Петър Велев, защото оскверни банята на Петър Велев, защото оскверни. Я тогава си спомних и затова я попитах тогава, защото тя тогава се представи като майка на Деси. Нали? Знаете, Деси, дето прави пак. Обаче сега я питам, не, имаш ли деца? Не, двама мъже съм имала, деца не съм имала. А е дошла и ме излъгала, че тя е майката на Деси и е мазала там по апартамента ви. И аз си казах, греших, трябваше да питам какво си правила в апартамента. Аз направо викам, абе аз ти прощавам, бе, кой да си предила, прощавам ти, само Господ да ти прости и да ти изцери. Молихме се с Патрико за нея, на другия ден тя му се обадила, по-добре съм и след още един-два дена е починала. Обикновено, някой път преди да си заминат, Бог прави така, че се подобряват болни. Малко се подобрява. Нали, от опит ви го казвам. И може би идва ангела, като дойде ангела да ги взима, те се подобряват и си ги прибират. Дай Боже тази жена Цветана да е отишла в небето с простени грехове. Но кой е правил тя? Магия е правила срещу мене да ме умори. Еми, какво става? Аз не умрех. Тя умре. И не само тя. Нали, от Миркове ми, други ми, те си отидаха. Тия, дето ми правят магии, те си отиват. Не се бойте. Не може магиоснически дух да дойде в дома ти, в дома ти е Исус Христос и той да се разпорежда там. Ще влезне, ще погледне и ще каже, Исусе, пардон, извинявай, този дом е твой. Този дом е твой. Няколко души има, които казват, като дойда в твоя дом и поседа в твоя дом, нещо ми улеква. Верно ли? Един. И други са, които са натоварени. Като дойде в моя дом, вика, тук ми улеква нещо. Веднъж идваха едни хора от провинцията, там некъде, спаха дома, без да ги познават. И те на вратата казват, този дом е свят дом. Само това казах и си отидох. Какво са разбрали, че е свят дом, не знам. Във вашите домове, където се чете Божието Слово, пренасят се молитви, вашите домове са домове на Святия Божий Дух, на Божия, на Бог. И там не може бесовете да вилнеят. Но за съжаление, многото домове е така. Много домове, синовете, дъщерите, защо? Защото има отклонение. Защото като ви казвам, не ги вервайте тия лъжи за братята на Исус. Не ги вервайте, това е лъжа, масонска лъжа. Има го, Библия, има Библия, в която пише 27 глава в Матея, 13 глава в Марка, 22 ли беше от Лука. Там, на кръста, стоеха майката на Яков и Йосия, майка му, Мария Магдалена, Соломия, Йоанна, жените, които беха го последвали от Галилея и майката на Яков и Йосия. Как ги е родила Дева Мария? Но това се прави умишлено. Това умишлено се втълпява на хората и сега, за съжаление, няма какво да ги крия, защото като ги казвам, тия велики проповедници ще си събудат в ада. Ще си събудат в ада. Ея, Цецка е свидетелка. Тадеос, няма да влезеш в небесното царство, защото с нощи си чух да лъжиш. Няма, Дева Мария не е родила никакви други деца. Не е родила никакви други деца, запомнете го това. И другото, че Антихрист ще бъде турчин, Антихрист ще бъде мюсулманин. Целият свят ще бъде завладан от исляма. Това е лъжа. Говорите от телевизорите и бълвате лъжи и утре като катастрофирате. Щех да търса този нов завет, в който новия завет, издание на Библейска лига, сутринта ми се обади
Спаска Панчева от Библейска лига. Брат Петре, молете се за мен. Болна съм, отрезаха ми единия бъбрек. А в този Нов Завет пише, апостол Юда се изявява като брат на Исус Христос. А как се изявява? Я питам, как се изявява? Еми той казва, аз съм роб на Исус Христос и брат на Яков. А понеже брат Яков е брат на Исус Христос, той Юда е брат на Исус Христос. Ама нито Яков е брат на Исус, нито Юда е брат на Исус. Нито Юда е брат. И с нощи ми се обаждат пак за... Нема тебе да ги говорим и тия работа. Трябва да се говоря, да се пазите. Пазете се, да не се подведете. Защото най-големите проповедници, ето го, той е корифей на... Какъв корифей е да се молиш на слънцето, бе? Може ли да се молите на елементите? Желязо, помогни ми. Елементите, да се молиш на елементите. Нема, не го внасяйте, това изфърли го от къщата си, не го внасяй, защото докато това седи в къщата ти, то ти носи проклятие. Това е оскърбяване на Святия Дух, оскърбяване на Исус. Ние не се молиме на Исус, се молиме на елементите. На желязото и на кобалта, и на златото, и на среброто. Ще се молим и сложим една буца злато и ще му се молим. Ще ви това, какво е? Това е идолопоклонство. Защо ги изтреби Господ в пустинята, когато Аарон направи златен телец? Какво направиха? Да се молят на златния телец. Моля ви се, съжалявам. Знам, че той страдаше по време на комунизма, беше там, нали, гонеха го, Станислав, и сега се е хвана с тия. Това са лъже пророци, разберете го. Не може. Също отношението ни към магиосници ми. Да се покаят. Ако те ни кълнат, и ние се ванеме на въдица, и ние ги кълнеме, какво става тогава? И ние ставаме като те. Но понякога го казваме. И аз го казвам. Всички клетви, които наричат срещу това събрание, магиосниците да се върнат върху тях, да се върнат върху главите. И телата им да бъдат предадени на омаломощаване, за да се спасат душите им. Крайната сметка е тия хора да спасат душите. Но ние, които страдат, лесно ли е на тия? На Розалия лесно ли е? Питайте я дали е лесно. Тия, които са направили това срещу Христа, които са го направили, а те са го направили, то не може така да дойде от само себе. Които са го направили, горко им. Горко им. Дали казвам в моя живот една истина, една тайна. Баща ми си легеше много рано, щом. Новините минат 8 часа и той каза, гаси телевизор. Абе, сега ще има матч бе световно първенство, не ме интересува световно, леги. Лега в 8 часа и в 5 часа е станал. И от къщата до улицата имахме такава пътека, нали, плочки пътека. И зимно време, като дойде виелицата, сега нема такива снегове. Тогава аз като отивам на училище, върва по улицата до училището, не се виждаме от преспите, направо оправените. И той оправя. И некой е влизал в снега и е сложил на площадката пред стълбите ни нещо, което той го събира с една лопатка, хвърля го в ковата за буклук и казва, кой каквото е наричал на главата му? Кой каквото е наричал на главата му? И какво става? Изведнъж брат му почина. Големият му син почина. Малкият му син почина. Дъщеря му почина. И остана само стринка. И моята стринка ме вижда един ден, беше 8 септември, помна, че й казах,
утре е 9 септември, идва мума, цел ден ще се говори. Пешо, искам нещо да говоря, искам нещо да говоря. И баща ми сутринта вика, пари москвича, защото стринка ти е починала. През нощта тя е починала. И след това я виждам на сън, че е застанала пред Божия съд. Нейният брат беше православен свещеник. Тя беше християнка. И излиза, че моята стринка ги е носила тия боклуци и ги е слагала. И ако баща ми е знал, че това е жената на брат му, щеше ли той да каже кой кой е наричал на главата? Щеше ли да го каже? Кой който е наричал на главата? И то се изпълни. И то се изпълни. И затова не е редно ние да ги кълнеме. Господи, докарай ги до покаяне. Аз казвал съм и знаете случая с Мария от Мирково, то Петър Велев, сега ще видите какво ще го се случи. Това го казва в църквата. Ще видите. И какво видеха? Тя ослепя и умре. Това стана. Това стана. И сега продължава. Сега продължава. Казвам, четвърто яйце. Отидал ли си на село, намирам яйце. Сложено, дето не може да се закрепи яйце. Е, така е. Нали, портата ми. И тук има едно такова дърво. И едно такова, нали, за да се пази порта. И е тук на ъгъл сложено яйце. Там моли се качи кокошката да го снесе. Еми, некое животно е качило. Не мое животно да го закрепи там. На портата е толкова висок. Като отворя вратата, то да падне и аз да мога да... Но топа не падна. Яйце е сложено в кутия. От е толкова широка кутия от халва, има такива кутии, половин кило халва, сложено там. И оттам па в един кашон и затворено. И как е, може ли кокошката да го сложи там, па да го затвори в кашона? Рочо се слага. И с тия яйца искат да ме уморят. Е, не става. Не може, защо? Слагат ги в гробищата. Те са си изповядали някои. Слагат ги в гробища, седат там 48 часа, някой гроб и го носят на мен и кълнат. Петър Велев да умре, ама той Петър Велев не умира. Ето, ти стам. Значи тия маги и какво да правят сега? Тия, които го правят да изпукат. Ами ако са ми родини, ако ми е братовчет или братовчетка, да изпукат ли? Да се покаят. Тия, които го правят да се покаят, защото ще отговарят. Тия, които кълнат да благославят. Миналия път, нали, чухте, сестра Мария и Иванка си признават, че некои я кара да кълне. Той кълне мене, да кълне сина си, да кълне и другия си. И аз си казвам, бе, сестро, не ги кълни, бе. Абе, благославяй ги. И тя почна. Ради Бог да те благослови, какво каза, да си ми жив и здрав. Еми ето това, бе, толкова е трудно да го кажа. Това трябва да правим и ние. Ако нас ни кълнат, Господи, благослови ги, вразуми ги, да дойдат на себе си, да не погинат душите. Няма да се радвам за тия хора, които ми слагат тия яйца. Ето Димчо е тук, ще ви каже. Отиваме с него на село. Моята фанела увита на кълбо и сложена на леглото. Аз не си слагам фанелата на леглото. И му викам, дай ми фанела. И той ще ти каже, като ще ви каже, като дигна фанелата, кога падна от фанелата. И яйце. Е, кокошката е снела, увила го в фанелата и го занесла и го е сложила на леглото. И това го правят сигурно мои роднини. За да ме уморят, за да може да взема там, нали, къщата или имота. И той имот ще го занесат сигурно горе на небето. Некви далечни роднини сигурно, които искат да ме унищожат. Не може, не става, защото Бог е който взима душите на хората. Правят магии за смърт. Ще дойде той демон на смърт и ако Исус е при мен и в мене, ще духне и ще се върне при Оня, който го е изпратил. Амин.
Затова, сестро, очисти. Имаш ли много от тия книги? Още една имам. Още една. По-добре е да ги изгориш, защото тук пише Исус е, нали, той да умре, он да умре. Исус е, не може, Исус казва. Дявола едва, за да излъже, да измами, да убие и да погуби. А аз идвам, за да ви донеса живот и то живот ви изобили. Не може Исус е уби и той е уби и он. Не може Исус не е убие. И аз ви казах тук, защото аз съм го, може и аз да съм го казал. Никога, никога, никога. Кажи на хората, никога, никога, никога да не казват Господи, прибери си го. Господи, прибери си я. Господи, прибери си ме. Никога. Тия книги знаеш ли кой ги разпространява? Сестра Зорка, съпругата на пастир Станислав. Ама знам бе, сестро. Те искаха 300 книги да ги донесат на Боли на Ливада. Ама не сега. А? Сега няма такива книги, аз не съм... Аз знам, че нема, ама Марето ги донесе и аз си казах да ги изфърли. Беше ги сложила там на масичката. Изфърли ги Марето и ги е занесла на вилата си и казах 300 книги и ги е занесла там да си пари печката, но те трудно горят. Викам това, моля ти се, не го внасяй тук, в това е Божи дом. На Боли на Ливада, че внасяш клетви и заклинания и това е ред. 300 книги беше приготвила, беха и напечатали и да ги продават там, нали, говори с мене, викам не, това тук няма да влиза. Моля ти се, тия клетви да се изметат от тук. Те ги има в християнската книжарница на Симеон. Има книжарницата, виж какво, те там си продават, те имат и на Дънов книгите, имат и на тук на Славейков. А Верен, аз го познавам, главният редактор на Верен, бехме добри приятели, той е от Баптистката църква. И някой път го питам, защо ги продавате тия, тая книжан, защо продавате тия работи? Еми, искат хората да ги напечатат, аз какво да правя. А той ми е на мене, ми е редактор на книгата тия големите заблуди. Имате ли? Аз му занесах. Той я редактира, пуснахме за големите заблуди, той я прочете и вика, о, има още заблуди, трябва да пише още една книга за заблуди. И ми вика, много заблуди, сега тия съм ги пуснал. Обаче си печатат книгите на Дъно, печатат книгите на Вера Кочовска, на тия, на ония, защото там има търговия. Ама ние не трябва да ги внасаме тук, нито при нас, нито при сестра Ваня, там при... да не се внасят по Божите томове. Защото по този начин се промъква този демон на лъже пророк. И като влезат тия книги в домовете ни, и този дух идва. Ние прочетеме нещо, то дойде в нас, а това е мерзост пред Бога. Това е мерзост пред Бога. Сега една лъжа, ще го кажа, макар че аз съм бехме приятели с Бранко. Той ме покани да проповядам 50-та църква в Самоков. Една-две години съм проповядвал там. Но един ден Бранко казва от Амвона. Исус Христос на кръста е бил чисто гол. И аз сънувам сън, че ходим с него по пазара и той се смее и вика, така е било. И от небето, като се изпусна една ръка бяла, бяла ръка и така, като го плесна през лицето тук и той занеме. И няколко дни след тая история той се разболя от рак на белия дроб. И след много тежко боледуване, Бог го изцери. Ние се молиме, викаме, милост Господи, прости му, не знае какво говори. И след много години една сестра казва, моят дом е очистен, няма нищо,
И брат Димчо вика, добре, не пусти ме аз да видя, дали е наистина учител. Абе, моля ти се, нема какво да те пускам. Абе, дай да видя книгите, нема нужда. И какво видя Димчо? Видяхме едно списание. Една картина, едно списание, Исус Христос на кръста, чисто го. Е, той го е видял, това и го казал да вон. И веднага го плесна Господ. Не може да изобачаваме нещата. За да бъдем оригинални. Нали? Нещо да кажем, което е оригинал. Ще кажем това, което го пише Библията. Божието Слово. Преди да умре тук, помните ли какво каза Куличев? Преди да свети. От изток идват лъжливи религии, от запад идват лъжливи учения. Моля ви се, дръжте само Божието Слово. Дръжте се за Божието Слово. От запад идват лъжливи учения. Ето го. Ето го, това е лъжливо учение. Да се хванеме на слънцето и да се молиме на слънцето, да се молиме на елементите, да се молиме на желязото. Не може да се молиме. Не може да се молиме. Това е идолопоклонство. Така че... Кажи си, трава. Аз вече дочувам от много места, че аз съм ви изгонила от бури на ливада. Това е лъжа. Еми, аз не помня такова нещо, да се покаям, да се искам прошка от тебе. Не си ме изгонила, никога. Никога не си ме гонила. Даже каза, излизаме сега, но ако се наложи, пак ще се върнем, защото два пъти сме се... Ами, вися... Нема такова нещо, не е верно. Той, дето го говори, разнася лъжи. Дойдохме тука, заради парното, защото много хора се разболяха. Това е истината. Краката и моята сестра се разболя. Моята сестра вика, не мога да хода на болене. Моля ти се, краката ми стават ледени. Ледени. Отдолу е лед. Нали, имаше два такива, не калориферови, климатици. Единият климатик, ето той брат, ето Станислав, дето я си, го дигна и виках и мен по трето районо да го съдим или какво да го правим. Викам, нема да го съдим и сега ние нема да се разправим съдилища. Дошъл, без тя да знае, сестра Ваня, свалил климатика и си го отнесъл. И ние мръзнеме през зимата. Какъв е това брат? Да. Еми, нека ви кажа, верно ли сте? Да, да, да. Еми, верно е. Ма той си го признава, той не го отрича. Той си го признава. Ако трябва, викам, ако е давал пари за това климатик, ще му го платиме. Казвам и там в полицията. Викам, ще му... Редно ли е? Без сестра Ваня да знае, той става сваля и ние мръзнем се. Защо? А освен това, има закон по въпроса за това да си вземеш нещо, което си подарил на църквата. Трябва да го вземеш, да доплатиш една трета от стойността му на църквата. Не, пет пъти. А? Пет пъти. Пет пъти? Една, като откладеш, трябва да върнеш четири пъти. Не, не помня, ама... Подарък е 20%. Подарък е 20%, ме трябва. Мисля, че една трета, брат Димитър, мисля, че трябва да даде, ако той струваше 5, това 2000 лева, той трябваше да остави 500 лева на църквата и да си го вземе, дето го е подарил. А обаче не е редно нещо, което си подарил на Бога, след това да си го взимаш. Защото Господ ще си вземе благословението от теб. И затова... Моля ми се, не разнасяйте тия и сестра Ваня ни изгонила и ние затова сме дошли. Дойдохме заради парното, защото хората настиваха и понеже тук се обадиха и Куличев и той мръзнеше и той като е човек на 96 години, вече то му е студено. Елате там, нема да плащате нищо. Нема да плащате парно, нема да плащате. Дойдохме тук през зимата. Тесно ни е. Тесно е. Като ни виждате на Господна вечера, хората са до вратата. Но дойдохме тук, приеха ни хората, нали, благодариме им, не ни се въркат нищо. Събираме се, Божието име.
нали, и братята арменци, ние сме говорили с тех, нали, те събират тук арменци. Но нямат нищо против. Те са арменци, българи, пред Бога сме Божия народ. И така, били брати и сестри, тия книги, ако ги имате дома, моля ви се, не може да заповядате на утрото, не може да заповядате вие, бе, вие богове ли сте? Слънце, заповядам ти да ме пазиш. Как ще пази слънце? Заповядам на слънцето, на луната и на звездите да не ми пречат на мен. Кой си ти? Бог. Бог, когато слънцето, луната и звездите му пречат. Това е гордост. Очистете домовете си, защото ви казвам, отидахме с Димчо сега, последния път, в... Велинград. А? Велинград. Велинград. Всичко сме очистили. А има някакви кино, втори етаж, ама... Може ли да ги погледа? Ма, какво ще ги гледа? Абе, може ли да ги погледа? И като ги погледахме вътре, Дан Брау, първо. Ако имате Дан Брау, изсвърлете го, това е гнусота. Мерзо! Сватба на Исус Христос с Мария Магдалена. Това не го внаси в къщата си. Дявола на дяволите. Една книга, кои са дяволите на дявола и нарисувани 6 дяволи с рога, с такива. Ей, защо го държиш това в къща? Ами не знаех, че е тук. Ами как не знаеш? Веднага го изсваля. Череп и кости. Череп и кости. И други, и други, и други, един куп. Вика, ама не сме знаели. Ебе, как не сте, нали, тази библиотека е ваша. И погледнете си библиотеката. Вижте вътре, има ли ги тия боклуци. И свърлете ги. И аз сега 3-4 неща намерих тая седмица в моята библиотека, която ни служих за камарци да ги говоря. Християнски, които има изопачаване. Християнски. Не всичко, което е християнско, е верно. Защото щом има хули, това, което, нали, той много ми се сърди, че го спомена въобще, той е брат, но отиваме с Димчо при Калинка, един куп книги, взима той една книга там и един поклонник в Атон, как се казваше? Давид. А? Давид. Давид, един поклонник Давид. Отива при един старец и му казва, преди половин час, не, преди известно време, като дойдох долу на портала, си говорих с един монах, еди кой си, и той му казва, как ще говорим, бе, той умрял преди 6 месеца. Ма не бе, говорих си с него, бе, един час и говорихме с него. И това е писано в тая книга от тия старостилците и това се тълкува като ето, душите съществуват, те са около нас, ние може да си говорим и с умрелите, но не може да говорим и с умрелите. И казваме веднага, изсвърли това от къщата си, изсвърли го. Тя го оставила в колата и вика, поолекна ви малко, поолекна ви малко, като го оставила в колата. И след една седмица ми се обажда и вика, брат Петър, като изсвърлих тия книги, слезна голям товар от плещите. Не може, пише в Библията, вие сте просветени хора. Какво казва в Второзаконие? Който говори с умрелите е какъв? Гнусен! Гнусен пред Господ! Не може да умре, да... Ама той може да е светия, ама нема никакъв светия, не може да умре да говориш. Има на Вселенски събор, православната църква, има решение на Вселенски събор. Който призовава свети ангели и свети да говори с тех, да бъде анатема. Не може да ги ела свети Йорди да си говори. Ела свети, нема да дойде свети Йорди, ще дойде друг. Извинявайте, че така. Малко се разпалих, ама трябва тия неща да са наясно за християните. Не може, моля ви се, разсъждавайте. Разсъждавайте, Божия гняв пламна срещу Израел
Защото играеха там около едно златно теле и се, ето, това е нашия Бог, който ще ни заведе еди къде си, златото. И оттам, нали, евреите се кланят на златния телец. Е останало в, нали, в цел свят се говори за това. А сега, вместо на телето, ще се кланяме на слънцето. И то е същото. То е същото. Ще се молиме, ето, Израил, слънцето е нашия Бог, слънцето ще ни пази. Нема да ни пази слънце. Нема да ни опази. Моля ви се тия, огледайте ги, ако имате това нещо в дома си, нали, заповядай на утрото, изгори, изгори го. И другото. Молитви за разрушаване на магиосничество. Молитви за разрушаване в името на Исус. Тук пише нещо верно. Четене на книги, посветени на Сатана, порнография, списания, ужасни престъпления, кръв, убийство, сатанински библии или сатанински ритуали ни докарват под проклятие. Това е така. И с Димчо, като бехме в е такъв клуб. Само убийство. Масовия убиец в Съединените щати, масовия убиец в Флорида, масовия убиец... Абе, за какво ви сте буклуци, бе? Масовия убиец. Масовия убиец. Аз гледах на времето един филм, като ученик съм го гледал. Най-мен убиец, френски филм, някакъв младеж търси работа и го вика там някакви работодатели и му казват, искаш ли да спечелиш много пари? Ето, ние ще уредим и тук да влезеш в този апартамент, ето ти оръжите, да убиеш, да ликвидираш един старец. И му дават много пари. И той отива и убива старец, и взима парите. И вече полицията е последите му и филма се разправя, филма така, че той е много хитър, много голям специалист. Обаче като уби стареца и му дават парите, набройка му парите, той някак си беше много притеснен и тия поръчителите го тупват по рамото и казват. Абе, притесняваш се, вика, защото това ти е за първ път, вика. Ще свикнеш и после ги търпиш, вика, като мухи, бе. Не се бой! Не се бой! И това е филм, който се прожектира, некога се е прожектирал, най-мен убит, аз съм го гледал по чината и се възпитава младеща. Младеща се възпитава. Един път като го убиеш, ще претърпиш. И после ги търпиш като мухи. Е, къв е това филм? Ами, сатанински. Това не препоръчваме да ходите и да гледате такива филми. И какво стана? Един куп, Димчо изфърли е такъв куп на тия хора, масови убийци, не знам какви преластители, някаква проститутка, която преластявала големци, друг не знам. А какво ти това да ти седи в къща това покуп? Съжалявам, че отклоних от хвалението. Сега, кой каза една песен? 486. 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
радвайте се Бога, да светите му дела и сърдечно без тревога възхвалявайте Христа и сърдечно без тревога възхвалявайте Христа. Гняв на смърти, гняв ужасно настрашаха всеки час, но Христос дойде и властно отвърши.
Ta избави нас, как мы в трепи верни, без Бога и смерть Христа, Той сокровища бесценны, и приготвил в небеса, Той сокровища бесценны, и приготвил в небеса. Никак слепи в мрак приговен, в лутах мы се посвятам. Лъж небесен, лъж духовен, нашите души огрям. Ако скърби изкушения, Бог допусне тук за нас. Скара силна всех съмнения, ще надвием и тогас. Вяра силна всех съмнения, ще надвием и тогас. След пети изпитания, тайно в нашите сърца, нека стихо Христос прие победа и закриляни от грах, и закриляни от злото, закриляни от духа на Антихриста, закриляни от Сатана. Радост, радост непрестанна. Следващо. 4, 8, 7. Христос, радост на земята, Бог изпрати чрез Христа. Лад Боже, светла в сърцата, що не гасне никога. Радост, радост непрестанна, нех сме радостни всегда. Тази светлина Боже, нашите молби. Радост, радост непрестанна, нех сме радостни всегда. Тази светлина блаженна не угаса никога. С Исусом радост, радост непрестанна, нех сме радостни всегда. Тази
чудеса. 816. 816. На Светия апостол Павел до евреите. Защото той е Мелхиседек, цар на Салим, свещеник на Всевишния Бог, който посрещна Авраама, когато този се връщаше от разбиването на царете и го благослови, комуто Авраам отдели десятък от всичко и който по значение на името си първом е цар на правда, после и цар на Салим. Сирит цар на мир. Без баща, без майка, без родословие нямаш нито начало на дни, нито край на живот. И по такъв начин е употребен за Сина Божий. Пребъдва за винаги свещени. Виждате колко е велик оня, комуто патриарх Авраам даде и десятък от най-доброто си плячка. Ония от левиевите синове, които приемат свещенство, имат заповед да взимат по закона десятък от народа, сиреч от братята си, макар и тия да са произлезли от Авраамовите чресла, но той, без да произлиза от техния род, взе десятък от Авраама и благослови оногова, който имаше обещанието. Безспорно е, че по-малкият се благославя от по-големия. Тук смъртни и човеци вземат десятъци, а там оня, за когото има свидетелство, че е жив. И тъй да кажа, сам Леви, който взема десятъци, даде десятък чрез Авраам. Защото беше още в числата на баща си, когато го посрещна Мелхиседек. И тъй, ако съвършенство се достигаше чрез левитското свещенство, защото в основа на него народът получи закон, каква още нужда да се въздига друг свещеник по чина Мелхиседеков и да се ни нарича по чина Ааронов? Защото променили се свещенството, става нужда да се промени и законът. А он е, за което се казва това, принадлежеше към друго коляно, от което никой не бе се приближавал до жертвеника, защото явно е, че Господ наш възия от Юда, а за свещенство в неговото коляно Мусей нищо не е казал. И още по-явно става това, в
когато подобно на Мелхиседека се въздига друг свещеник, който не по закона на плътска заповед е станал такъв, а по силата на безкраен живот. Защото свидетелства се, ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков, а пък отмененето на предишната заповед става поради нейната слабост и безполезност. Защото законът не докара нищо до съвършенство, а въведе все по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. И колкото това ставаше, и доколкото това ставаше не без клетва, защото оние бяха станали свещеници без клетва, а тоя с клетва, чрез оногова, който му каза: «Кле се Господ и няма да се разкая. Ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков». Доколкото на това по-добър завет поръчител стана Исус, оние станаха един след друг много свещеници, защото смъртта не им даваше да пребъдват. А той, понеже сам пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава към други му. Затова той може и винаги да спасява ония, които дохождат чрез него при Бога, понеже е всякога жив, за да ходатайства за тях. Защото такъв първосвещеник ни и трябваше, свет, незлобив, непорочен, отделен от грешниците и станал по-висок от небесата, който няма нужда всекидневно, както първосвещениците, да принасят жертва първом за своите грехове, да сетне за греховете на народа, защото той извърши това веднъж завинаги, като се пренесе сам в жертва, защото законът поставя за първосвещеници и човеци, които имат немощи, а клетвеното след закона слово постави сина, който е навеки съвършен. Амин. Така, може свещеници. Тук апостола ни разказва за един случай, когато царете, ханаанските царе, се разделиха на две групи и се биеха и нападнаха Содом и Гомор и плениха. Едни от царете плениха Лот. А Лот, знаете, е племенник на Авраам. И тук за вратите, където ето един случай, където е употребена думата брат. Нали? Авраам каза на Лот: ние с тебе сме братя. Да не се карат говедарите, ако ти тръгнеш наляво, аз ще тръгна надясно, да се разделим. Ти отивай на едната страна, аз на другата. Ние сме братя. Братя ли беха Авраам и Лот? Не са братя. Но той казва, че са братя. И сега такива случаи има и в Библията за братята на Исус. Не са му братя, това е лъжа, това не е верно. Това са внуци. Това са внуци по плът на Йосиф. Но фактически се водят на името на брат му, Клеопа. Това са фактически внуци на Клеопа, но такъв е закона, че Йосиф трябваше да влезе при Мария Клеопова след смъртта на брат си, за да му въздигне потомство. И от там му въздигна потомство една Мария, която е внучка на Клеопа. Се води внучка, но тя фактически по плът е внучка на Йосиф. И тая Мария роди Яков, Йосиф, Симон и Юда. Тя роди, това е другата Мария, внучката на Йосиф. И то е писано и записано там. Защо маса пастири гърмат и говорят тая лъжа? Защо? Умишлено. Умишлено да задават бъркоти по църквите. И какво ще спечели някой да каже, тя ги е родила. Тя ги е родила. И една дума там, докле. Така се я преме и докле. Дали, прочетете Мартин Лютер, Цвингли, основателите на евангелизъма, говорят,
Що за глупост е това? Казва Мартин Лютер. Що за глупост е това? Да се говори, че Дева Мария е родила Яков, Йосия, Симон и Юда. Що за глупост е това? Това е само прецедента, че той не я познаваше, а тя роди. Какво е това? Че тя роди без мъж, а тя роди, но тя роди. И тук преводачите е служили една дума там и аз мисля, че това е нарочно, Господ го е допуснал, за да се препъват хората и така, ето така го пише. Ето пише го тук. Братята му и сестрите му го чакаха отвънка. Защо? И така, тук ни запознава апостол Павел, ни припомня, нали, за този случай, когато Аврам, като научи, че Лот е племен, събра над 300 души, негови слуги, отиде там през нощта и тия, които беха превзели Содом и Гомор, тия царе, през нощта сигурно голяха и пиеха, през нощта той раздели хората си, нападна ги, разби ги и освободи, освободи Лот и освободи Содом и Гомор. И царя на Содом имаше първосвещеник. И този свещеник нема начало и край, той е Мелхиседек, посрещна Аврам и го благослови. И благослови Аврам. Аврам от плячката, която беше вземал от плячката на тия царете, които беше ги победил, даде десятък на Мелхиседек. И тук говори за десятък. И от тук вече този случай го взимат. Братята пастири казват, задължени сте да давате десятък. Но искам да ви припомня там, да сте го чували този случай некъде, некъде да сте го чували, а той е записал в Библията, нали, фарисеите попитаха апостол Петър, вашия учител дава ли дидрахмата за храма? Не дава ли? Те записано, вашия учител не дава ли дидрахмата за храма? И апостол Петър казва да. Да. И сега вижте как си го тълкуват. Да, значи не дава. Да, значи дава. Едните казват, че дава, като казва да, а другите казват не дава, като казва да. Еми, като пита, не дава ли? Да, значи, че не дава. Но и да, да дава. Айде да кажем, че дава. Както някои проповедника. Това означава, че дава. Апостол Петър е казал дава. Но по-натам нещата, какво се случи? Исус попита Петър. Петре, от кого царете събират данъци? От синовете ли или от чуждите? Мисля, че от чуждите учители. И така синовете са свободни. Да сте го чули този пасаж от Библията, некъде да го проповядват, нема и да го чуете. Защо нема да го чуете? Защото не им изнася. Защото не им изнася този пасаж. Какво значи свободно? Може да дадеш целия си живот за Божието дело. Но не десятък, защото десятъкът е връзва. Десятъкът е връзва и ако вие давате десятък, непременно трябва да го давате, защото иначе пропадате. И затова не може нищо. Това е закона. Десятъка е закона. И защо дойде Исус? И какво казва тук апостолът? Какво е станало с закон? Еми устарял е. И трябва да се замени с друг закон. И той е друг закон за даването, как се казва? Дарение. Даваш дарение. Колко искаш. Не си вързан. Ето аз ви казвам. Аз дадах един оброк на времето, като работех, взимах много пари, 500 лева ми беше заплата, на директора беше 450. Нали, бехме на норма, изкарваме си нормата и изкарваме. И аз тогава казвам, всеки ден ще давам по един лев за Божието дело. Всеки Божи ден ще давам най-малко един, ще давам по 5, по 10, но най-малко един.
И напуснах работа и 7 години бях без работа и стигнах до 1 лев. И остана ми 1 лев. И го оставих на масата и казвам, той е лев, утре го давам Господи, но ми трябват 5 лева за ядене. От днеска искам ти да ме храниш и ти да се грижиш за мен. И от тоя ден Господ се грижеше винаги, аз съм ви казал в този случай, първо, на другия ден ми трябваха 5 лева. А тоя ден лев аз трябваше да го дам в някоя църква, да го пусна в диско. И получавам едно писмо, вътре 45 лева. Един свещеник, православен свещеник от Враца, Николай, ми пише. Аз си отделям от заплатата, заплатите на свещениците бяха тогава нищожни. Никакво. Си отделям и съм събрал 45 лева и се моля. Господи, на кой си ромах да изпрати тия пари? Да отидат на доброто място, на той, който е гладен, а не да ги дам на някой, който да ги даде за цигари и алкохол. И Господ му отговаря. Как му отговорил, не знам. На сън ли, как му отговорил? Петър Велев, София, Младо село, блок 78, код 2. И праща писмото и вътре 45 лева. 7 по 5, 45. Една седмица ми осигурено дажа. И сега, вие може би си ви, как е възможно това? Еми, преди 2 дена, сутринта се събуждам. И чувам, но първо ми се написа на стената. Тодор Тихомиров Христов, град Бургас. Тодор Тихомиров Христов, град Бургас. Събудих се и 5 или 6 пъти ми се в мене повтара. Тодор Тихомиров Христов, град Бургас. Тодор Тихомиров Христов, град Бургас. Ето как става. И аз сега се обаждам, нека ме чуят от Бургас, ако съществува такъв човек, Тодор Тихомиров Христов, да се обади. Сигурно има някакъв проблем. Аз го предлагам този човек да се моли. Тодор Тихомиров Христов. И така, една седмица, минаха тая седмица, казвам Господи, тая седмица благодаря ти, че ме нахрани. Другата седмица ми трябват по 5 лева. Идва един приятел, Христо Власев, и казва, брат Петре, ти ми купи книгата Кувадис. Тая книга струва 5 лева. И аз събудих нощески и не мога да спа. Абе ти защо не плати книгата на Петър Велев? Абе ти защо не плати книгата на Петър Велев? Идвам, вика да си плата книгата. Ето ти 5 лева. Викам, Господи, благодаря. Минава другия ден, пристига една жена. Съседа ми срещу мене е часовникар. Идва и казва, брат Петре, аз ти дадох часовника да го дадеш на твоя съсед, който е часовникар, и той ми поправи часовника и ми взема 10 лева. Аз не съм ти платил. И нощетски събудих и казвам, някой явно Святия Дух ме не ми дава да спа, иди си плати ремонта на часовник. Идвам и си плащам редовно, ето 20 лева. И така, и след това сестра ми я наградиха с златен орден на мен, на труда, някаква награда парична, тя ми донесе 200 лева, но без да знае какво става с мене, защото после и шо не си ми казал, бе, че си останал без пари. Но както и да е, и така Господ се грижеше за мене продължение на 7 години. Амин. На 7 години! Той се грижи за тебе, за тебе, за тебе, за тебе, за нас се грижи Господ. И той казва, не ми трябва ни златото ви, ни среброто ви, защото златото за мене е пясък. Златото е пясък. Кал. Какво е златото? Ми кал там в земята заровен пясък. Какво е злато ли, че занесе ме на Бога? Един еврей имах в моята бригада и той ходи в Израел на времето.
баща му евреин, отиха с баща си в Израел и като се върна, казва, аз съм чувал за Исус Христос, че се е родил в обора, в ясните и ходих, вика, в Витлеем, там в църквата. Ми цялата църква е окована с златни листове. Защо са тия златни листове? На Исус трябва ли му това злато се? Защото хората мислят, че като дадат това злато вече и Бог ще каже благодаря ти. Да, човек като му дадеш, нали, един златен предмет, че ти благодаря, ама. И като отидах вече след години и аз във Витлеем се заинтересувах за тия листове и те ми ги показаха, свалени се и показаха, че вратата, за да влезеш в вратата, където сега е раздробено, като ходих втория път. Първият път, като отидах, си беше както си е било. Нали? Вратата е толкова ниско, за да може да се наведеш и да влезеш там, където се е родил Исус. А сега са го разкъртили това. И тогава ни обясниха, защо е такава вратата. Защото арабите са влизали с коне в тая православна църква. Влизали са в коне и са къртели тия листове, дето са златни. И затова са го направили, че да не може поне кон да влезе вътре. Но сега всичко е разровено там, нали, разместили си го. Тук е католическата, тук е православната. От тук се минава, през другата се минава, не знам вие като ходихте как сте го видели. Но, какво е златото за него? И тук малко ще се отклона, защото говорим за съблазните. Сатана действа, най-големите му оръжия на дявола е първо секса. Секса е един от най-големите оръжия на дявола, да оскверни човека, да изневери на жена си, да оскверни брачното легло и да попадне тоя дом под проклетия. Защото където има грях, нали, казвал съм и тоя случай, ангела ми каза, не мога да присъствам където има грях. Греха вони, не мога да присъствам. Това легло, където е осквернено, брачно легло, ангел Божий не може да се присъства. И нема благословени. Другия, най-големо оръжие е гордостта. Гордостта, славата. И сега, какво става за тая слава? Какво става в България сега? Се бият за славата, кой да стане президент, кой да води бащината, нали, дружина. И тия, дето водеха там протеста, излезнаха, гледам ги сега пак на протеста, и те ги освиркаха, махайте се от тука, и Майя Манова, добре, добре, си отидем, ама така, а, добре, добре, да си отидем. Махайте се, не ви искаме. Защо се борят за слава? За слава. Защо царите правят войни? За слава. За слава. И тая слава се борят и в църквата. Велик! Ето, тук казва, корифей, духовен корифей е той автор на тази книга. Какво е това духовен корифей? Аз не знам какво значи корифей. Много преуспял в дадено направление. Корифей много преуспял. Най-големия преуспял. Най-добрия, да. От най-добрите. От най-добрите. Най-добри от най-добри. Който е тече? Най-доброто от най-добрите. Да, най-добри от най... Най-добри от най-добрите. Е корифея. И не може да наричаме един грешник корифей. Грешник, защото пише работи, които не са верни. Да се кланяме на слънцето. Как се кланяме на слънцето? Как ще си говорим на слънцето? Само един... Може един нормален човек да стане сутри. Слънце, знаеш ли какво? Ти трябва днеска да ме пазиш ти на слънцето да говориш. Това е нормален човек. И така, този свещеник, който беше свещеник, тук казва, без род, той благослови Авраам, а Авраам му даде десята. От какво? От плячката. Авраам не му даде десята, от това, което имаше, което беше
нали, придобил от нивите, от воловете, от телетата, от овците, от агнетата, не го даде децата. От плячката. Това е и в... Да не се връщаме по-натам, който иска, нека дава десятък. Но лично аз не съм давал десятък на баща ми. И няма да давам и десятък и на Бога. Защото Бог ми говори на съни и каза. Няма да събирате десятъци. Няма да събирате и дискуси. Защото и дискусите, и десятъците не отиват по предназначението им. Така е. Къде трябва да отидат десятъците и дискусите? Тук се говори за... За бедните. За бедните. Не само за бедните. Тук се говори за левитите. Левитите нямат дял от другите. Значи, Аароновото потомство нема дял. Земя, място там, когато дойдоха, нали, и завладеха обетованата земя. Техният дял е Господ. И Господ каза на Моисей, те са мой дял, аз ще се грижа за левитите. И десятъците, които се дават, една трета трябва да се дават на десятъците за заплати. Една трета за заплати на пастирите и свещениците. Но пастирите и свещеници няма, не трябва да имат имот. Не трябва да имат ниви, вили. Не като това министър сега, 19 вили и вика, аз съм много беден. Нали? Не трябва да имат. Но, да кажем, трябва да живеят пастирите. Свещениците имат семейства, имат деца. Те трябва да живеят. И тия пари трябва да се дават там. Една трета обаче. Другата трета трябва да се разпределят на бедните, на сиромасите. Колко бедни има тук? Колко хора в църквата има, които нямат дърва за зимата? Да им се купат дърва. Да им се купи храна на бедните. Нещо друго, което това трябва да се прави. И една трета трябва да се събере, да се даде, да се направи това, което протестанти казват, че е голем грех. Да се направи, айде да го кажа с модерната дума, банкет. Да се даде една братска трапеза, на която братска трапеза да се покани цялото село. И на това село, той е пастир, който дава, или председател там, да ги покани и да им каже защо го правят. И аз съм бил на такъв, как му казват, друга дума има, православните. За кое? Има. Когато се събират. Когато се събират и правят. Корбан. Корбан. Оставете корбана. Корбан. И каза, това е корбан. Имаше един брат Петър от Марчаево. И той ни покани на такава братска трапеза. И аз отидах и после говореха за мен. Петър Велев е ходил на корбан. Еми да, отидах на корбан. И брат Петър от Марчаево беше постъл канил цялото село. И там, Марчаево, една дълга маса през двора му. Ма дълга. И когато аз отидах, бех закъснял. Всички места беха заети. И брат Петър ми извика, ела брат Петър, ела напред, ето късини на моето место. Нали, аз бех най-отзад, стоех прав. И викам, изпълни се словото, иди отзад, така като те покажат напред да ти направят, нали, слово, седи на моето, аз ще говоря. Знаете ли защо съм ви събрал? Защото на този ден бех на фронта и бехме наседали под едно дърво и изведнъж чувам глас. Петре, ставай веднага и бягай! И аз грабнах храницата и побегнах. Моите колеги започнаха да се смеят. Ха, толкова му стана, бе, това откачили, бе! И аз си викам, бягайте! Последващия миг, бам, един снаряд, всички станаха на парчета, аз останах жив. Аз останах жив. Нали, някои
коментират това, че артилеристите си правят такива експерименти, целат некое дърво. Дали ще го целат, без да знаят, че там е имало. Но, а знаете ли защо Господ ме спаси? Защото моята жена денем и нощем се е молила на Бога. Господи, върни го жив и здрав, моя мъж, да си отгледаме децата. Върни го жив и здрав. И затова ви казвам, молете се за мъжете си, молете се. И човека изнесе една проба. И курбана какво е? Нахрани ги, нали, напои ги, нахрани ги и проповядва. Това трябва да се прави. Това трябва да се прави. А парите къде отиват? Пастира да отиде в Северна Корея или в Санканайте. Там или в Австралия с парите от дискусите. Отиват не по предназначение. И затова при нас не се събира дискусите. Не се събира. Но има ли нещо нужда, парите веднага пристигат. И аз това съм. А това ни държи будни, че Господ ни наблюдава и Господ е с нас. Когато беше тази това предаване от Центров Груп, ние трябваше да плащаме, забравял съм 200 лева ли бех, колко беха на Центров Груп и трябваше да ги платиме до края на месеца, за да имаме право следващия месец пак да, нали, да излизаме с брат Лазар. И брат Лазар, айде бе, месеца наближиме, дай да платиме на Центров Груп. Викам, няма да платим. Абе, дай да събереме, да кажем от хората, 200 лева събираме, ще ги събереме. Е, пипай, няма да ги събираме. И два дена преди да платиме, идва едно съобщение от Индонезия. Брат Петре, пращам ти 100 долара, нещо ме кара да ти плата, имате някаква нужда. 100 долара по 2 лева, 200 лева плаща ми си или нещо друго. Или някой един-два дни пред Бог ми внушава да дам тия пари за вашето предаване. И така по 2-3 години не сме вземали от никого пари, а така идваха и плащахме на Центров Груп. На Центров Груп, там директорката, колко съм треперала, докато те пуснах, вика първия път, дали нещо няма да проповядаш тук, да ме подгонат. Ние си проповядвахме по Евангелието. Наред, караме наред. И затова сега ви казвам, защо наред? Защото се молихме. Господи, как да проповядам? Наред. Наред. Всеко нещо в тази Библия трябва да се чува от Амвона. И това, което ви питам, от кого събират царете данъците? Чули ли сте го от някой евангелски църкви? Не, няма да го чуем. Чухте ли? Не. Няма и да го чуете. Защо? И защото ви карат наред. Защото като караха наред, щеше да стигне и до там. Синовете са свободни. Свободни. Аз не съм дал десятък на баща. Не съм дал десятък. Нали? Така пише, че бащите трябва да се грижат за синовете, а не синовете за бащите. Да им дават десятък. И на Господ не му трябва десятък. Той го е наредил Стария Завет така да бъде. Но това е Стария Завет. Това трябва да отпадне. И затова е необходим нов завет. И това новия завет е необходим и нов свещеник. Нов свещеник, който да не се предава от един на друг. Поменалия път чухте какво стана с Корея, Натан и Авирон, защото се възпротивиха левити, които искаха да имат и свещенство. Възпротивиха се, не, ние ще бъдем свещени. Не, ние ще бъдем пастири. Ние ще бъдем. Еми бъдете, бъдете сега, както се противят сега жените. Ние искаме да бъдем пастирки, ние искаме да бъдем свещеннички, ние искаме, еми бъдете, обаче Божия гняв е върху вас. Бъдете пастирки. И така от левиевите синове, които приемат свещенство, имат заповед да взимат по закона десятък от народа, сиреч от братята си, макар и тия да са произлезли от Аврамовите чресла. Но той без да произлиза от техния род, Исус не е от техния род, не е от рода на левитите, не е от рода на Арон,
взе десятък от Аврам. Мелхиседек, става дума за Мелхиседек. И благослови оногова, който имаше обещанието. Какви беха обещанията? От неговия род ще дойде царе на царете и Господ на господарите. От рода на кой беше? На Юда. От юдоното потомство. Безспорно е, че по-малкия се благоставя от по-големия. Кой е по-малкия? Аврам беше по-малък от Мелхиседек. Но той е символ. При смъртните човеци взимат десятъци. А там оня, за когото има свидетелство, че е жив. Тук смъртните човеци взимат десятъци. А там Мелхиседек, за който има свидетелство, че е жив. И тъй да каже сам Леви, който взема десятъци, да кажа. Даде десятък, сам Леви даде десятък на Мелхиседек чрез Аврам. Защото беше още в чреслата на баща си, когато го посрещна Мелхиседек. И тъй ако съвършенството се достига чрез левитското свещенство, и тук казвам, чрез даване десятъци и други неща, защото въз основа на него народът получи закон, каква още нужда има да се въздига друг свещеник от чина Мелхиседеков и да се не нарича по чина Ааронов. Защото промени ли се свещенството, става нужда да се промени и закона. А он е, за когото се казва това, принадлежеше към друго коляно, от което никой не бе се приближавал до жертвеника. Защото явно е, че Господ наш възвиси от Юда, Васия от Юда и за свещенство в неговото коляно Мойсей нищо не е казал. И още по-явно става това, когато подобно на Мелхиседека се въздига друг свещеник, който не по закона на плътска заповед е станал такъв, а по силата на безкраен живот. Защото свидетелствува се, ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков, а пък отмененето на предишната заповед става поради нейната слабост и безполезност. Защото законът не докара нищо до съвършенство, а въведе се по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. По-добра надежда. Коя е тая по-добра надежда? Чрез вяра в Божия Син, не чрез дела по закона, а чрез вяра в Божия Син се спасяваме. Макар че след като ние получаваме прошка на греховете, спасяваме се, очистени сме от кръвта, чрез кръвта на Исус, това не значи, че трябва да бъдем рушители и нарушители на закона, да крадем, да лъжеме, да убиваме. Не трябва. Но тайната е в това, че не може да се изпълни закона без любов. Не може. Когато един човек, когато един мъж се влюби, един младеж, едно момиче, той не може да я убие, не може да я ограби, не може да я предаде. Не може. Защо? Защото я обича. Но ако питаме некои роми, ще кажат, но може да я открадне. Защото те се крадат, нали там. Но кражбата на моми също е грях. И то е записано в 7-те вселенски събори. Който се занимава с кражба на жена и който участва в кражба на жена, да бъде отлъчен от църквата. Това не е работа на християни. Това не е работа на християни. Много го правят. Е, те го правят със съгласието на момата, разбира се. Да бъде откраднато. И така законът се изпълнява само чрез Божията любов. Само чрез Господ Исус Христос. И така свещениците един след друг поминаха и продължаваха да свещенстват
като принасяха жертви за грях, а и за самите себе си трябваше да принасят жертви. А той, понеже сам пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава към други го. И той е нашия първосвещеник. И ние се очистваме само чрез неговото свещенство, чрез неговата кръв. Запомнете я тая кръв, защото некои говорят, че ние, които се причистяваме с кръвта и тялото на Исус, сме били човекояци. В съдния ден ще видите разликата между тия, които приеха кръвта на Исус и които я отвърдят. Затова Той може и винаги да спасява ония, които дохождат при Него. Дохождат чрез Него при Бога, понеже е всякога жив, за да ходатайства за нас. Когато отиваме при Бога, не може, ние си 5-6 пъти говорихме с Йонка, тя казва, че може човек да се спаси и без ходатайството на Исус. Не може. Не може, няма да стане. Некога е можело, когато свещениците са принасяли жертва за грях, телица, козел, нали, на козела са вързвали един червен конец и го пускат в пустинята. И когато го пускат в пустинята, конеца изведнъж става бял. И по това свещеника разбира, че греховете на този човек са простени. Нали, трябва този козел да бъде разкъсан от зверовете в пустинята. Да занесе греховете му там в пустинята. Можеше, докато Исус умря на Голгота на кръста, вече не може. 1000 козли да пустите, греховете ви ще си останат. Греховете ви остават, ако вие не повярвате, че Исус е умрял на Голгота на кръста за твоите грехове, вече си осъден. Ония, които вярват, вярват за спасение. Които не вярват, вече са осъдени. Който каже не вярвам, вече е осъден. Вече е осъден. Но Бог му дава шанс. Мирният договор. Ето ти един мирен договор. Случваш мирен договор с небесното царство и имаш шанс да се покаеш, да извикаш към Исус. Съжалявам, че ти отпърлих, Господи. Съжалявам, че говорих против теб, против твоята майка. И тук искам да ви припомня на тия, които все още, защото и между нас има такива, нали, там, извинявайте, че ме и докладваха, нали, че вънка, аз съм тук и се моля, и вънка коментирате и говорите. А, говори Петър Ровев, но това не е така. Тея Мария родила 5 синове и 5 дъщери. Искам това да ви кажа, това съм чул, това ви казвам. Повтарям, сънувах сън, че съм. Но преди това баща ми се прибира, бил е един мой войчо, негов братовчет, който е женен за сестра на майка ми, Леля Евдокия. И той е говорил, че точно това, че Дева Мария имала 5 синове, 5 дъщери, това е, правете му сметка, кое е било сега, не е дошло сега това от Америка. А той го е говорил, а този човек, моят войчо, бил учител по вероучение. Той е бил учител по вероучение. И го каза на баща ми, и баща ми ме събужда, идва и вика, сега войчо, ти каза това, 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 аз викам, млъквай! А никога не помна през живота си аз да съм се опочил на баща ми. Аз да се опоча на баща ми. Това не можеше да бъде на времето. Ако се опочи некои, братовчет ми, на баща си, он е, като му завърти един шамар, че го, моя чичо, им сваляше панталоните, вързва ги за черешата и с него от паши си тук каиша и почва да ги меле. Ще се обадиш на баща ти? Никога не съм запомнил аз да съм срещу баща ми да съм казал нещо. Обаче сега като извиках, млъквай! И той се стъписа, че гледа,
Какво става с сино? Чакай да ти кажа. И после говори. Сънувах сън, че ние с тебе сме на синора на една нива, а на другия синор на нивата една разорана нива. Стои Господ Исус Христос. И ти идваш и ми казваш, абе тя Дева Мария имала и други деца. Дева Мария родила и други деца. И Исус мина през това нивата, хванате викам тук за яката, обърна се към мене и към тебе и казва, когато безчистят моята майка, не, когато безчистят вашите майки, вие защо скачате да се биете? Нали, знаете, ако някой ме напсува, аз съм готов да го бия. И съм бил деца, които са ме напсували и съм им раздавал пестици за това, че са ме са казали за майка ми една дух. А баща ми да не говоря пък за него, че тук в храма говори, че някой беше го напсувал и той го е хвърлил от влака. Такива, скачате да се биете. А когато безчистят моята майка, вие двамата защо мълчите? Вие защо мълчите? И както го държеше, му казва, никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Това беше сина. И баща ми изтрезне. Отиде и си легна. И след 2-3 дни почина един от моите, от братите ми. И целият род Исус удари шама на бащата на Петър. Не му ударил шама, а каза, никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Вие, които говорите, че Дева Мария е родила още 5 дъщери и още 4 синове, безчестите името на майка му и ще ядете бой. Чуйте ме, пастири, проповедници, чуйте ме. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Ама може една жена да роди 10 деца. Моята баба е родила 9. Моята прабаба Вела е родила 12 деца. Две деца са починали и 10 са образували семейства. Тя е майка героиня. Но тук става въпрос за майката на Господ, на Божия син. Бог е лежал в тая утроба. Разберете го. Ще ядете бой. Съжалявам, сега не съм го чул, но вчера ми казаха и за Пламен Петров. Нали, не са правили секто, като се е родил Исус и после почали да правят секто. И ти там ли беше, бе, Пламене? Какво говориш? Какво говориш? Къде отивате? Трябва да го казвам и да го повтарям. Съжалявам, ще го се обада на Пламене, че му кажа. Исус казва, никому няма да позволя да безчести името на майка ми и да й приписва неща, които не е направил. Ама то го има в Библията, бе, прочетете го, бе, а вижте го там, го пише, бе. Това е другата Мария, бе. И 5 дъщери. Е, кажете едно име на тия 5 дъщери. Едно име на дъщерите на Дева Мария. Името на една от 5 дъщери. Има ли? Ма нема никакви такива дъщери. Нема такива дъщери, това не е верно. Не ги пускайте такива проповедници в къщи. Отиваме с негова Пазарджик. Една мисионерка е дошла от... Къде беше? Канада. От Канада. И проповед. Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Кой ти каза, бе? Кой ти каза на тебе? Ами пише го. Къде го пише? Къде го изписа? Какво искаш да кажеш? Че аз съм... А еретичка ли? Кво каза? Ами еретичка си, разбира се, разнасяш ерет. Разнасяш ерет. Това го казвам между другото, защото това, което съм го чул от Исус. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. И когато умра Виктор Вирчев, аз се моля, спаси ли се Виктор? Не. Не можа да влезе в небесното царство. Изговорил е холни думи против девицата. Коя тая девица? Майка.
Богородица. Твоя девица. Изговорила холни думи, а тя ги е чула. Единствено. А тя ги е чула. Тя ги е родила. Тя ги е родила. Не можа да влезне. Това е положение. А той ми беше приятел. Той ме покани, но не ме послуша. Аз съм у баба му Мария Вирчева, иди помогни на Виктор. И аз отием му казвам, съм у баба ти Мария, че ми казва, иди помогни на Виктор, имаш нужда от помощ. Кажи, болен ли си, какво, нещо, да се молим, нещо да направим. Ела, вика, в моята църква и ще те направят дякон. Абе, не искам да ставам дякон, бе, не съм дошъл да ставам дякон. Ти имаш някакъв проблем. Кажи проблема да се молим. И когато се разбрахме, че е болен, Гергана му беше такава секретарка. На Димчо жена му беше секретарка. И тя му се обажда. Брат Викторе, да дойде ли брат Петър Велев и Димчо да се молят за теб? Благодаря им за Христовата любов, която имат към мен, но нямам нужда от техните молитви. И си отиде. Ето. Няма никому да позволя да безчести името на майка ви. Запомнете го това. Запомнете го и не ставайте се участници. Не ставайте се участници. Жалко за Пламен Петров и той. Тя ги е родил. Не са прави всех, но после прави. И ти беше там и видя. Имавайте какво говорите. Святото нещо, неща, святите неща трябва свято да се пазят. Свято, със страхопочитание. Не да замазваме както на нас ни харесва. И защо е допуснато това? Ами, камък за препъване. Много хора ще се препънат. Много хора ще се препънат. Ето това е камък за препъване. Затова той може и винаги да спасява ония, които дохождат при него, чрез него, при Бога. И затова казвам на ония. Йонка, я видях, че дойде, ама тук ли? А, ето го за. Йонке, не може без Исус. Трябва да се дойде чрез Исус. Чрез Исус се отива при Бог. Бог няма да ти обърне внимание. Може некои мусулмани да те лъже, обаче аз ти казвам, няма да стане. Няма да стане. Без Исус не може да отидеш при Бог. Няма да ти обърне внимание. Но те отиват, мусулманите отиват, нали? С Муса. Идваме в името на Муса, а Муса е Моисей. Нали? Само, че е Муса, на арабски е Муса, на български е Моисей. Идваме в името на Муса. Нема да те чуе Бог. В името на Муса нема да стане. Идваме в името на Арон. Нема. В името на Дауд. Дауд е Давид. Няма да стане. Защото много млади такива сега младежки църкви, ние сме като Давид. Абе, къде сте като Давид вие, бе? Къде са ви гонили вас като Давид, го гонеше Саул по планините и по пещерите там? Къде сте, че се сравнявате с Давид, бе, дечица? Къде се сравнявате с Давид? Ние сме като Давид. Защо сте като Давид? Защото Давид играл хоро и те сега играят хоро и оп, те са станали като Давид. И който играе хоро, той е като Давид. Не можеш да бъдеш като Давид. От Давидовия корен, от Давид произлиза нашия Спасител. И разберете го, не може без него. Чрез него се отива при Бог Отец. Не може чрез него. Не може. Аз го говоря това и се подиграват и ще дадат бой, защото ви го казвам, че видях, че видях. Видях тронната зала и пред тронната зала една дъга, огромна дъга пред тронната зала. И този, който седеше на трона, в средния трон, приличаше на Исус. Исус прилича точно такъв, какъвто го рисуват по иконите, с кистенява коса. Не сега, сега го рисуват напоследък с черна коса. Искат да угодат на негрите, едва ли не Исус е бил негър. Давид е бил рус със сини очи. Не може евреите да има руси хора. Не може и има. Има. Ето, аз бех в Израел, един полковник, рус.
Рус, полковник със сини очи, еврейн, еврейн. Вика, аз съм еврейн, но съм се родил в България. Майка ми е еврейка, баща ми е еврейн. Но съм се родил в България и съм от Ямбол. От Ямбол съм, нали? Вървиме по улицата там на Яхо, може и да ни питаме, нали, може ли. А там, като вървиш по улиците, слушаш или българска, или руска реч. Или българска, руска, или български еврей. В Яхо, може ли да ни кажете къде е българо-еврейското дружество? И той казва, ами така ще минете от тук, па от тук, па от тук. Абе, я тръгвайте с мене да ви заведа какво. И почнахме да говорим. Полковник от еврейската армия вика, аз съм български еврей, рус, не може да бъде, може да бъде. И така, Исус стои прав, седнал от дясно на Бога, нали така пише? Да. Обаче, когато убиваха Стефан, какво пише там? Исус го посрещна изправен, беше изправен, прав. А сега, и този, който беше на средния трон, целия блестеше като слънце, всичко беше бяло, блести, и не можеш да го погледнеш, не можеш да го видиш, защото гледаш все едно, гледаш слънцето. И той стана от трона, минал отзад-зад дъгата и почна да пише на дъгата, аз съм отстрани гледан на дъгата горе. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос. Всичко това го написа. Затова те обикнах и ще ти помага. Край. Чуйте ме, магиосници, и спрете да ми фърлята яйца на село. Нема да стане, защото той, Твореца на Вселената, каза, че ми помага. Каквото и да правите, каквото и да правите. Защо ми помага? Но защото съм приел Исус. Ако бех отворил Исус, щеше ли да ми обърне внимание? Не. Нема да ми обърне внимание, разберете го. Ама може и без Исус. Не може. Не може. Ето питат ме мюсулманите, може ли? Нали, ние изпълняваме Моисеевия закон. Кой изпълняват? Убиват. Не говоря за всички мюсулмани. Какво изпълнявате Моисеевия закон? Сега наскоро 21 души християни са ги изправили там пред. В Египет, отказвай се от Иса, приемай Мохамед. Няма да го приема. Разстреляли си ги 21 души. Президента на Египет е обявил траурен ден, 3 дни или траур. Какви са тия християни? Мъченици за Христа. Няма да се откажем. Защо? Защото знаят какво ще изгубят, ако се откажат. А ако ние се откажем за нищо, за нищо да се откажем, защото той ми е приятел и е мюсулманин, или он е бил атеист, за нищо. Знаете ли какво става? Това, което видях на сън. Един ангел ме хвана за ръката и ме заведе в дома на пастир. Той е бил пастир на първа 50-та църква, която е била на Мария Луиза. Когато се е молил, хората са падали по земята там, в тая църква. Разказвали са ми Мара Мирчева, други идваха, вика, жени на генерали, жени на министри, жени с едни големи капели, вика, такива натрупени, нагласени. И той като почне да се моли, те падат на земята, капелите, вика, се търкалят там по земята. Големо помазание. Но ангела ме заведе в неговия дом и отвори вратата и ме бутна вътре. И аз влезнах вътре. На една разпъната маса, дълга маса, се проснал, нали? Трупа, но без глава. Няма му главата. Христос. Няма му главата. И вътре смърди. И аз побегнах, влеснах вратата, излезнах и ангела стои пред вратата и ми пита, защо бягаш? Вътре е страшна смрад, вони, и аз не мога да присъствам там, където има грех. Греха вони.
греха вони. И аз се заинтересувах, а бе, какво е съгрешил този човек толкова? Какво е сгрешил, бе? Ами, на времето, нали, неговите най-близки приятели го арестуват другарите, карат го в дома на атеиста, некъде е било към там на тия на трудовите войски. ГУСВ. Там имал дух, такъв дом на атеиста и са го принудили и са му казали, продължаваш да бъдеш пастир, но тук трябва да кажеш пред това нашите хора, че ти си се заблудил в Исус Христос. И той е казал, че се е заблудил и от тогава, аз го помня, той плачеше, когато се молеше. Плачеше, когато се молеше, моля ти се, Господи, беше болен от диабет. И аз съм се молил и всички сме се молили, няма и церение. Защото се е заблудил. А заблудил ли се, че е вярвал в Исус Христос? Не. Не се е заблудил. Какво е направил? Отрекал се от Исус. И е без глава. Глава на мъжа е Христос. И когато една жена иска да стане глава на мъжа си, тя сваля Христос и тя се качва на главата на мъжа. И затова е такъв голем грех мъжете пак да дезертират от задълженията. Не може без Исус, разберете. Нема да стане. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, вече е осъден. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Разберете го. Не им вярвайте на тия атеисти. Може и така. Може добър човек. Не може, може. Колко си добър. Колко си добър. Чрез него. Край. Нема друг. Чрез него. Първосвещеник. Той е първосвещеник и няма друг. И точно такъв първосвещеник ни трябваше, пише апостола. Свят. Незлобив. Непорочен, отделен от грешниците и станал по-висок от небесата. И когато той каже една дума, на една конференция на 50-ната църква се събрали пастирите, пастирска конференция на 50-ната църква и коментират кой ще влезе в небето, кой няма да влезе. Който не говори език, не може да влезе в небето. Който не е кръстен, няма да влезе. Кой не знам какво. А над 50-ната църква, отгоре на тавана, живееше сестра Мара Димова. И Мара Димова се моли там. Тя постоянно пребъдваше в молитва. И тя чува глас. Слез долу и кажи на пастирите. На вас, кой ми даде право да определяте кой ще влезе в моето царство и кой няма да влезе? На вас, кой ми даде това право? Това е моя лична привилегия, така казва Господ. Това е моя лична привилегия. Ако Исус каже, еми това грешник, айде влез в радостта. Ти можеш ли да го спреш и да кажеш не може? Няма да стане. Ама... Той е казал, на кого ще каже. На това, който му се довери. Оня, който не го вярва и го хули, и го безчести, и го отвърля. Ще каже Исус, абе ти ме псуваш, ти ме ругаеш, ама въпреки всичко. Нема да стане. Нема да стане, защото Бог е отмъстител. Господ е отмъстител. Господ ще отмъсти на всеки богохулник. И затова ви казвам, не действайте се опитва по никакъв друг начин. Ще дадеме пари за Божието дело. Ще дадеме вяра, покаяние. Това е пътя. Нема друг начин. Съгреших. Виновен съм. И той е първосвещеник, като каже, съгреших, поръствате с неговата кръв и те спасява. Идваш на Господната трапеза, пиеш от неговата кръв. Ама как така? Това не е кръв, това е вино. Да, така е. Обаче той може да го направи на кръв. Защо? Защо той направи кръвта на Адам? Кръвта на Ева. Нали? Кой я направи? И той.
Той прави кръвта. Той е направил кръвта на животните, кръвта на телците. Той е направил кръвта. Какво е за него да превърне виното в кръв? Приемаш го и получаваш вечен живот. А защо се противите? Защо негодувате? Защо? Защо? Ама не може ли по друг начин? Еми не може, ето тук пиши, че не може. Само чрез него се отива при Бога. Защо? Понеже всякога е жив, за да ходатайства за нас. Всякога е жив, денем и нощем заставаш пред Бога, чувстваш се смачкан, унижен, съсипан. Господи, съгреших днеска, това извърших, това направих, съжалявам. Моля ти се, Господи Исусе, смили си за мене. Смили се, Господи. Ама аз ще отида без Исус направо при Бога и ще кажа, ами Отче Свети и Праведни, аз не го признавам твоя син, ама аз знам, че ти може да ми помогнеш. Ами няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Той е определил, той, Бог е определил, го е служил него, собствения му син, да ходатайства за мен и за теб. Защото такъв първосвещеник ни трябва, който няма нужда всеки дневно, както първосвещениците, да принася жертва първом за своите грехове, да сетне за греховете на народа. Един ден бех много измъчен, много изтощен. И една сестра ме помоли да си помоля за нея. Аз казвам, сестро, ама толкова съм изтощен, едва ми хода. Толкова е немощна молитвата, ама ще се помоля за тебе. И така положих ръка върху нея и едва изговорих няколко думи, казах, Господи, ти вижда, че едва хода. Ние хората сме немощни, но ти си вечно жив, ти си силен да й помогне. Смили се за тая жена. И след известно време тя ме среща ви. Немощната ти молитва ми помогна. Оправих се. Немощната ти молитва. Ама нашата молитва е немощна, ние сме немощни и свещениците са немощни. Но той е бодър, той е вечно жив, той е силен. Той стои в присъствието на Бога. Той стои в присъствието на Бога. Нали, да не говорят сега за боли на ливада там, нали, че сестра Иванка ме ни изгонила и нещо такова, съчиняват и тия хора ще отговарят в съдния ден. Ще отговарят. Какво съм видел аз там на боли на ливада? Видех във видение, че седа на столовете, Исус е на вона. И на вона знаете ли кой е? Слънцето. Все едно слънце. Не може да се гледа върху него. И само се вижда отгоре една златна корона, но аз по принцип, не знам, от дете съм учен да мразя златото. Баща ми е мразил златото и каза, много хора са загубили живота си и заради златото е пролята реки от кръв. И така ме е научил да мразя златото. И някой ми подари някакъв златен предмет и аз го фърлих из прозор. После един заболекар ми направи златна корона и аз се откъртих и я фърлих пред прозорца. Викам, няма златна корона. Ама пък имах братовчет заболекар и той казва, оние, които си правят златни корони, вика, съсипат зъбите си. Защото вътре в зъбите им се получава батерия. Става батерия. Батерия става. Електричество. Произвежда ток. Нали, от едната тук аниона и катиона и тока върви тук между зъбите и ти разрушава зъбите. Разрушават и зъбите. Но хората, нали, като се усмихне, нали, така златното зъбче. Измъкнах зъбчето това, коронката и я фърлих из прозорите. Така че, но това злато, което го видех на болена ливада, на тамвона, некак си го приех с страхопочитание. Тая златна корона е върху главата на Господ Исус Христос.
Така че не дейте говори глупости. Аз знам, че Исус е там, на Авона, на Волина Ливада. Той е тук на този Авон. Той е там на оня Авон. Той е в ултара на Александър Невски. Той е във всеки ултар. Той е там. Как? Не знам. С духа си. Със своя дух. Сестра Мария Кожухарова се молила. Апостол Йоанне, искам да ви бъдеш водител, наставник, да ме пазиш, пазач и така нататък. Ма дълго време се моля на Свети Йоан Богослов. И една нощ сънува, че Свети Йоан вика, какво искаш, аз съм Свети Йоан Богослов. Какво искаш? Ами, да ми бъдеш винаги защитник, удар. И той отговорил, не мога. А как така не можеш? Ти си любимия ученик на Исус. Не мога. Една българка иска да бъда всеки ден с нея. Една рускина иска да бъда всеки ден с нея. Една гъркина иска да бъда всеки ден в нея. Аз не мога. Аз мога да бъда на едно место. Е тогава кой може? И той отговаря. Исус. Е как? Еми така Исус е на всеки. Той може. Той може. Исус може. И защо трябва да призоваваш някой апостол, като може да кажеш, Исусе, бъди с мен днес. Моля ти се, Господи Исусе, бъди с мен, с Твоя дух. С Твоя дух, бъди с мен. И така земните първосвещеници, учители, пастири, трябва сами да се молят за себе си първо и тогава да се молят и за другите. Докато Той е винаги жив и може по всеко време на денонощието да ходатайства за нас. Той няма нужда, както първосвещениците, да принасват жертви първо за своите грехове, да сетне за греховете на народа, защото Той извърши това веднъж завинаги, като се принесе сам жертва за греховете. Сам на Голгота принеси себе си за греховете ни. Защото закона поставя за първосвещеници и човеци, които имат немощи, а клетвеното след закона слово постави сина, който е навеки съвършен. И така той е нашия първосвещеник, Господ Иисус Христос. И сега, когато се молиме, отиваме при Него и викаме, помилвай ни, Господи, помилвай тези брати и сестри, помилвай, Господи, още един път за тия, които ние в началото говорихме, за тая книга, заповядай на утрото, заповядай на слънцето, заповядай на луната, не може да заповядаш. Не може да се занимава Слънцето и Луната. И другата страна е молитви за разрушаване на магиосничество, клетви против магиосниците. Когато кълнеме магиосниците, ние какво правим? Ами ние почваме да ставаме като те. Наистина в тази книга има много неща, които трябва да седнем и може би да я разгледаме, защото магиосничеството е голема напаст, загиват души, отиват в ада. Тая сестра, тук ще кажа няколко думи за магиосничеството, защото е важно. Дали? И няма... А може ли да се молим с тия молитви против магиосничеството, което ама можем пише, да се молим, но не можем и ние да казваме магиосниците да ядат месата си и да пият кръвта си. Ама тук не пише така. И пише го. Пише го ви си. Точно така го пише. Магиосниците в името на Исус да ядат плътта си и да пият кръвта си. Това. Те може така да ни кълнат. Ама ние не можем, защото ще приличаме на те. Нали? Аз бе го отбелезал, никъде сега не мога да ти го намеря. Но,
Какво трябва да правим? Хайде ще отворим нещо да прочетем. Задачата на магиосниците е да събарят олтарите на Бога. Да събарят олтарите. Те воюват против Бога. Те насърчават социалната несправедливост и лишават бедните от техните права. Те организират, координират и толерират лъжи, кражби и грабежи. Те имат сериозна омраза към хората, които се молят. Имат, да, така. Ама, какво ни вълнуват магиосни, като пише Библията, че Господ ще ги изтреби? Да се молим с молитва за разрушаване на магиосническите места. В името на Исус аз изпращам огнена гърмотевица на Бог да изгори всяко място на магиосници. И брат Димчо ще ви каже, че отидахме в едно семейство, дето децата не беха добре. Мъжа и жената са заминали за Швейцария. От целия свят имало призив християни от България, от целия свят да отидат в Швейцария в едно място, гнездо на магиосници и там да се молят това гнездо на магиосници да бъде унищожено. Един камък е имал. А? На някакъв камък. Някакъв камък там е имало такъв... Камък и до камъка идвали магиоси, правили магии, там се събрали и те отидат, нашите хора, и сега децата им пищат обладани и не знам какво става там за пистолета, вики, имате ли тук оръжие? Да, имаме оръжие ви, имаме пистолет, дай го. И аз го вземах, погледнах го и натиснах спусъка и той бам, гърмна там в стаята. А викам, как държите пистолет зареден, бе, си изтрепат децата ми, имате ли акъл? Еми за всеки случай. Е, нали вие сте толкова силно и разрушавате магиосниците, разрушавате местата им, разрушавате камъните им, а държите пистолет да се пазите с пистолет. И какво да правим? Викам, дайте ни този пистолет на нас. Ние дадим, че да се пазим. И минахме там по края една река и фърлихме го долу една реката течеше, там дявол е да стоиш и да пазиш пистолет. И с това пистолет може да се убити хора, какво държите то? Отишли в Швейцария да разрушават камъка на магиосници. Тук толкова работа има в България, с това ли си занимават? С това ли ще си занимават? Разберете го. Ето го, преди да... Нали, когато завършвахме преди една година ли беше, и аз сънувам, брат Димитър Количев ми казва да прочита няколко стиха от 20, кой стих беше, 22 глава на Откровение. А отвън са псетата, магиосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всички, които обичат и вършат лъжа. И аз сънувам, брат Количев ми казва, проповядвай върху 22 глава 15 стих. Ето, отвън са. Кои са тия псета? Това са, които се хапят едни други. Които се хапят, които обиждат, които нараняват хората. И отвън са магиосници. И пак 21 глава пише какво ще им се случи. Ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Затова сега е времето на тия магиосници да се помолим. Господи, моля те, разруши долата на магиосниците, върни клетвите и магиите на главите им, предай телата им на умаломощаване, за да се спасат душите им, защото е важно да спасат душите им. Но, може би те ти вършат тия работа. Сега, вие чухте колко хиляди са загинали в... Коя беше? Там, Латинска Америка, от земетресението, Хаити. Ема никой не съобщава, че 50% от населението на Хаити се занимават с водомаги. Водомаги правят една кукла на човека и почват да го ведат с игла и той и кълнат да умре, да му се разболее крака, главата, окото, сърцето, кълнат и кълнат. И американския посланник казал глупости,
Айде, направите ми на магия да видим дали ще ме уморите. И след около един-два месеца американския посланик умира. Магиосите са го уморили. И сега хиляди хора загиват там. Тресе ги, загиват, ми ще ги изтреби. Ще ги изтреби, защото ето тук е писан. Вън от Божието царство, вън от Небесното царство, вън от Божия рай са магиосници. И какво да правим, ако моята леля или стринка или баба или некои се е занимава с магиосници? Господи, милост! Милост, Господи! Докарай да покаяни! И тук не става въпрос за бившите, нали, за това казвам. 15 стих, а вън са бившите магиосници. Те не са там. Бившите блудници не са, а настоящите магиосници, настоящите блудници, настоящите убийци, настоящите идолопоклонници. Да се молиме на слънцето и да говориме на слънцето. Това е идолопоклонство. Идолопоклонство. Това е което ще направиме за магиосниците, които правят магии срещу нас. Докарай ги до покаяние. Той знае как. Той знае как да ги докара до покаяние. Но ако имате тази книга, ето я. Заповядай на утрото и от другата страна. Молитви за разрушаване на магиосничество. Моля ви се, изгорете тия книги и не се заплитайте в тия клетви за магиосници и против магиосници. И не се занимавайте с тая работа. Вярвайте, че Исус ни пази. Ето, аз съм заплашван от магиотици. Ще го унищожиме. Това ще направим. Онова нищо не мога да направя. Свидетелствам за такива. Беха се събрали пред църквата Свети Николай Мирликински. Запалили една свещ надолу. На един нож е залепили. И кълнат. Да умре стария поп, да умре стария поп. И аз се панах за врата и казвам, кой поп ще умре, бе? И изкача там един Георги Светеца, посещаваше бачо Киро. Георги Светеца, той много постеше. Той постеше, месо не ядеше, мляко не ядеше, само караше. Викаха му там Георги Светеца. И Георги Светеца ми каза, ти що се бъркаш в нашата работа тук? Ооо, и ти ли си от тия? Значи постат и се молят стария поп да умре. И след десетина дни го виждам на халите, събрал младежите от 50-та църква и нещо им говори как Бог го употребявал, как пърчал във въздуха, как минал тук над халите, Господ го носил. И аз зад гърба му съм и го фанах така за рамото и казвам, питам те Божието име, кой говори от устата ти? И той се обърна към мен и вика, Сатана. Те се изсмяха. Не, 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 не Сатана говори, а Бог говори, ама ти вика си Сатана на мен. И след няколко дни Георги Светец си отиде. Отидах след 5 години там, минах и викам, на тази свещарката. Бе, тук имаш един стар свещеник, жив ли? О, жив и здрав е, вика, ама се пенсионира. И сега е в Свето Възкресение, някаква църква, там Тобули на Ливада. Жив и здрав е, а магиосниците измреха. А стария поп не умре. Да умре стария поп, както се топи тази свещ, той да се стопи. Е, какво е това? Какво е това? Ами, ще ги изтреби Господ, това е истина. Но ние да не се заплитаме сега и да се занимаваме само с тях. Но тия книги да ги нема в домовете ни. Така, добре, ще се молим и за тия хора. Първо ще ги прочита. Брат Христо, ти ще се помоли за тия хора. Да се молим на Бога за сестра Здравка от Божурище. Глътнала е с храната кукичка от протезата си. Господ да изведе това остро чуждо тяло навън
и да няма увреждане. Не е за смях. Как се по-чупила тая кучка? Чупи се. А? Чупила се. Чупила се, износва. Ще се молим. За покаяние на Катя, Игор, Венцислав, Антон, Деян, Анна, Карасимира, Мария Георгиева, изцеление на краката и за нова работа. Нов дом за Александър, Даниел, изцеление на главата, Стиван Бенут, изцеление на гръбначния стоп, милост за Игор, амин. Моят син Михаил има автоимунно заболяване. Подкрепете ме в молитва, Христо. Христо, твоя син, ако не е кръстен, да се кръсти. И тогава Господ ще го... Ще се молим и за него. Но да се кръсти. Благодаря на Бога за изцелението след катастрофата, Емил. Господ да го благослови, Емил, и да го пази за напред, да не катастрофира. Майка ми Ирена има 3 операции от рак на стената на червата, Боряна. Милост за Ирена. Ирена, по мирния договор да се покае. Не можем да имаме деца. Подкрепете ме в молитва. Роси, Ани, Мариана, Михаела, Боби и Донка. Молете се с молитва за разчупане на магиосничество. Има специална молитва за магиосничество. Магиосниците кълнат да се повреди плацентата, аз не ги разбирам. На тази жена и да не може да ражда. Е, какви са тия човеци, бе? Да желаеш некоя жена да нема деца. Това какво е? Ами човеци ли са това? Слуги на Сатана. Слуги на Сатаната. Слуги на Сатаната. Да се молят за разчупане на магиосничество. Ще се молим и ние за Роси, Ани, Мариана, Михаела, Боби и Донка, ако срещу них са изговорени клетви и заклинания да нямат деца, тия клетви да бъдат унищожени. Благодаря на Бога за неговата милост. Брат Петре, много моля църквата да се моли за сестра Таня, която е в много силна депресия. Тя идваше тук на нашите събрания, Таня. Тя е човек от молитвата, на молитвата и на поста. Недоумявам защо е в такова състояние. Сестра Мария. Моли се с тези молитви. Моли се от тук с тия молитви. Затова ли е в депресия? Ами сигурно. Коя е Таня? Медицинската сестра ли? Да. Коя? Коята? Тя е медицинска сестра. Да, да. Не знам дали е България. Не. В Германия? Не. Ами нещо, сестро, кажи така, тия книги да ги махне и да си се моли. Да си се моли. Освен това, ако се моли за... Тук ни се предлага да се молим за някои човеци, ние обаче не знаеме те дали са кръстени. И ако те не са кръстени, тия духове ще ни нападнат нас. Ще ни нападнат нас. Много пъти. Много пъти Бойка, тук ли е Бойка, предлага да се молим за, нали, с добро чувство, да се молим, ето е Бойка, да се молим за хора, които са тежко болни от рак. Вярват ли? Ами не знам. Ма няма да стане. Товарите църквата. Когато един човек не е вярваш и е болен от рак и ние се молим той да бъде изцелен, църквата се натоварва, защото дявола го изисква. Разберете ме, дявола го изисква, повтарам, запомнете го. Моля се за Нора Ананиева на времето. И аз бех такъв, ще се моля за всички човеци. Ще се моля за всички човеци, наивни. И написах всички, които знам там от народ събрани, почва да се моля. За Иван Костов, за Нора Ананиева. И като почнах да се моля за Нора Ананиева,
като ме, аз бех на колене, като ме изрита в крака тука, ама такъв ритник. Що се моли за нея? Тя е моя. Що се моли за човек, който се занимава с магии? Той е над дявола човек. Нема да стане. Нема да стане. Не е само този случай. След това отивам в Правец. Извиках към Божия църква, Правец е една болна от рак. Отивам аз там, моля си за нея и Господ казва, изневерила е на жена си. Изневерила е на мъжа си. Изневерила е на мъжа си. И аз си казвам, не е вярно. Мъжът, с който изневерила, се казва Милчо. Е, Милчо е моя там инструктор по автомото. Ама изневерила си на мъжът. Не съм изневерила. И аз повярвам. Почвам да се моля. Като се моля, е тук в корема, като ама един ритник. Все едно ме изрита футболист тук в корема. И аз се привих. Вземах си багажа и се прибрах. И след няколко дни идват двое момчета, двама мъже, ние сме синове на тая сестра, нали, ти си идвал да се молиш, моля ти се, моли си за нея, Бог какво е и цели, ние двамата сме бизнесмени, ще дадеме много пари за Божието дело. Вика момчета, Бог не е търговец, майка ви да се покая да си изповяда греховете, да извика там, който идва Правец да проповядва, да му каже какво е вършила, да се изповяда, Бог ще и цели. Нема да стане. Патил съм и затова ви казвам, не мога да се моля за човек, който не е вярващ. Болен е, съжалявам. Вярваш ли? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Не искам. То виждане. Искам. Щом искаш, ето ти едно евангелие, като повярваш, по мирния договор, отричане, ще се моля. Като каже искам, каже не искам да виждам. Владимир Заимов, отиваме едно момче парализирано, тогава беха и изцелени Здравка и Кети, двете беха парализирани, Бог ги изцели, те са научили, викат и там. Един блок на Владимир Заимов там на ъгъла, на първи етаж, парализирано момче, 20 няколко години, лежи, викам, искаш ли да се молим за Твоето изцеление в името на Господ Исус Христос? Искам да се молите, но не в името на Исус. Момче, няма да стане изцелението, ако не е в името на Исус. Искам да се молите, но в името на Димитър Благоев. Абе, момче, Димитър Благоев е умрел, бе. Той е умрел. Но Димитър Благоев е най-великият българин. Дали е най-великият, викам, това Бог ще каже. Кой е най-великият българин? Това Бог ще каже. Бог ще каже некои, дето ние не читаме за нищо някакъв там. И Бог каже, той е най-великият, дето най-много се смири. Искаш ли да се молим в името на Исус? Не искам. А, довиждане. Ама нема ли да се молим? Нема да се молим. Нема да се моля, как се моля в името... На кого ще се помолиш тогава? Моля ми се, как се моля в името на Димитър Благой. Ще ми шамароса, лукавия ще кажа, къде си тръгнал, бе? Чавдар Драгойчев, велик, голям, хирург, сърдечен, 2600 операции е направил на сърца, 3200 са сполучливи. И аз го сънувам, седи на един потел, целият в брилянти, в това са добрите му дела. Чавдаре, искаш ли да се помолим за Твоето изцеление в името на Исус? Вярваш ли Бога? Вярвам. Искам, но не в името на Исус. А в чое ме? В името на Бахай. А, не, аз в името на Бахай нема да си моля. Ма ти не знаеш колко е добър Бахай, той е велик поет, абе, може да е всекъв да е бил. Бахай е умрал, нали? Е умрал, има да му направили мазолей в Иран. Борец за правата на жените в Исляма. И е умрал. И сега той не може да ти помогне, бе, той е умрал, бе, Чавдаре.
Дай да се помолиме в името на Исус. Не, не. А ако иска да се молиме само в името на Бога. И аз и тръгвам. И неговата, те имаше така домашна помощничка, сега тоя, какво беше от Народното събрание, Тошко Йорданов, вика, знам ви, знам колко бехте сиромаси, вика, нали, имах приятели, студенти и ми ходех на гости и си имахте дома и домашни прислужнички и такива, само че не беха слуги, ние домашни прислужници. И той си има такава, нали, жена. Той е сам човека, болен е, нормално е, аз не протестирам за тая. Но тази жена се разплака на жената, плаче със сълзи, ама моля ми се, молете си за него, ама моля ми се, той е много добър. Не мога бе, сестро, не мога да се моля в името на Бахай бе, не ме занимайте с Бахай бе, ама моли се за него. И той вика, отивам до Париж, за да уточнява на диагнозата, като се върваш и ти извикам. Край, не ме извика, тая среща не се състоя. Няма да стане в името на Бахай, няма да стане в името на Димитър Благоев, няма да стане в името на другаря Лени, няма да стане, разберете. Няма да стане в името на Мойсей. Няма. Няма да стане. Няма да стане, защото и Мойсей е грешен човек. Нито в името на Авраам, нито в името на Давид, нито на никой. Само в името на Исус. Само в името на Исус. Затова ви моля. Когато носите тия бележки, питайте тия хора и пишете. Вярва, че Исус е Син Божи. Вярва, че Исус е Син Божи. И аз не го признавам това. Не вярвам, че го е казал Илия Миланов. Но ми казват някои брати и сестри, Илия Миланов каза, че Бог изцерява безусловно. В което и чото име да се молиш, Бог изцерява без да поставя условие. Това не го е казал Илия Миланов. Както не съм казал, че сестра Ваня ме е била изгонила там от. Не ги говорете тия лъжи. Попадате под проклятие. Сестра Ваня е изгонила Петър Велев, го изгонила там от Полина Лива. Това не е верно. Покаяние на моите синове и техните семейства, майка и тая майчица, трябва да каже, кръстени ли са? Майко, кръсти ли синовете? Ами не съм. Е, защо не ги кръсти до сега? Какво чакаш? Ама пастирите казват, че трябва да се спасат и тогава да се кръстат. Тогава ще има кръщение? Тогава да се кръстат. Ето им, че ще ми кажа. Петър и Милка от Баптистката църква. Децата им като ходех от тех, като ангелчета бе, холеничат и се молят заедно с нас. Господи, помилуй баща ми, майка ми, братята ми, църквата, молят се. Викам, тия деца кръстени не са. Защо? Защото пастира казва, че трябва да се спасат и тогава да се кръстат. Как да се спасат бе, Господ казва? Що им е кръщение тогава? За кое ме щом са спасени? Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Не, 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 ние не можем, ние ще слушаме. И ни поканиха с Димчо, отидахме да се молиме и двамата пораснали, вече станали пълнолетни, заявяват на баща си и майка си. Не искаме да се кръщаваме, не ни интересува църквата, не ни искаме. И той единия лежи в другата стая и вика, Петре, извикай сина ти, ние сме дошли с сина ти, той изложил една голема трапеза там и да говорим и сега за кой ще да говорим? За ковчега, за ковчега, за ковчега на завета. А викам, не сме дошли за такива препирни бе. Ние сме дошли да се молим и за сините и извикай го и той отиде да го извика. Еми той не иска. Еми не иска. И сега, молете се за сина ми, нема да се молят. Ма нема ли да се моля? Ма нема да се моля, твоя син не е кръстен. Твоя син не е кръстен. Защо ти търпя твоя син до 30 години? Ти си се родил в църквата, жена ти се е родила в църквата, аз ви познавах като момчета, пораснахте, оженихте се, родиха ви се тия две хубави момчета. Защо не ги кръстите? Защото пастира казва. И пастира какво е казал? Пастира казва това, което казва ЦК на партията. Децата и младежите да не се кръщават. Това е решение на Централния комитет на партията.
деца и младежи да не се кръщават. И търси отговор от свещениците и от пастирите, които са да се извика патриарха. Има решение на Централния комитет. 344-то, мисля, че се казва. Патриарх Кирил да бъде извикан при другарите Вълко Червенко и Антон Юго и да му се държи сметка. Защо кръщават? Защо кръщават? Защо венчават? Ами нали той са... Те това са свещениците, да кръщават и да венчават. За какво са те? Те за какво са? Еми съжалявам, Милке, съжалявам брат Петре, много ви обичах, но не мога да се моля за вашия син. Защо? Ами, защото не е кръстен. Напразно се моля. Напразно. И не ни товарете с хора, които не са кръстени, да се молим за изцеление. Нема да стане. Те са отстранени от Бога, те са отстранени от Божието семейство. Но ако ти е майка, ако ти е брат, ако ти е дете, ще се молите. Викаш, Господи, смили се за баща ми, смили се за майка ми. Аз се молих за моя баща, Господи, моля ти се, ето, пова се срещу мене, говори ми да махнеш тази Библия от тук, да изфърлиш от дома ми Библията, нема да изфърля от дома Библия. И така, и сънувам сън, че е настанал страшния съд и Господ ги дели, ти наляво, ти надясно. И баща ми върви напред пред мене. И обикновено каза на тия, които са наляво. Мини отляво, нали знаеш защо си за там? И той вика, знам. Наляво, наляво, наляво. И отдели около 200 души. Около 200 души. И когато отиде баща ми при него, той казва, мини надясно. И аз исках да кажа, ма Господи, ама той баща ми, той не е вярваш, как така надясно? Обаче си дойде времето, разболя се по мирния договор. Искаш ли да пога? Искам. Искаш ли, тате, искаш ли, искам. Хайде, отричаме се. Това прави ли? Правих това. Отричам се, отричам се, отричам се, отричам се, отричам се. Изведнъж вика. Нещо става с мен. Идва някаква благиня. Нещо много приятно ме изпълва и ме изпълва с сила и с светлина. Отвори се, вика. Тавана се отвори. И какво? Виждаш на тавана, едни много красиви хора, с бели дрехи, казват, идвай, а ти кво им каза, чакайте малко, идвай при нас. И аз вярвам, че баща ми е при Бога. Ама се моля, Господи, моля ти се, доведи го до покаяние, моля ви се. Моля ви се, кръщавайте децата, внуците си и не дейте да подценявате тия. И не ги вярвайте тия пастири. Трябва да бъде пълнолетен, за да бъде спасен. Нема такова нещо. Пише ли го в Библията? Трябва да бъде пълнолетен, за да бъде спасен. Трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. Не може? Моля ви се. Добре, продължаваме. Димитър Мирчев. А, Мирчев. Димитър Ярчев. Възстановяване на задължително вероучение в училищата и царяване на кръвното ми. Мислите ли, че това е невъзможно? Аз мисля, че е възможно. Аз мисля, че това ще стане в България, макар след като станат много събития, които може да загине много народ. Нали казах ви един сън, че България са разделени на 4 групи, вземали са тоягите и се готват за бой. Българи срещу българи. Едни са с Радев, други са с Бойко Борисов, други са с Майя Манолова, трети са с комунистите. На 4 групи всички са вземали тояги и са готови за бой. Какво е това? Разцепление на нацията. Гражданска война. Разцепление на нацията. Кой направи така? Тошко Йорданов и Майя Манолова, не знам дали ги видехте, отидаха на протеста сега пред президентството и те ги освиркаха. Освиркаха ги тия протестиращите, махайте се! И тя така, ама, добре де, добре де, ще си отидеме, добре де, ще си отидеме. Да яхнат протеста на тия протестиращите.
Защо? И затова ви казвам, нямате работа там при тия протестиращи, моля ви се. Заслужаваме ли си това, което сме? Колко много повече заслужаваме? Веднъж един брат говореше там на Бачо Киро, колко сме добри, колко сме велики, колко сме нали, благословени, кротки. И брат Иван от Керма, вика, брате, на вратата му вика, ако дойде Исус сега тук, ма с една дьостерица, вика, с една тояга, и като започне от вас там от Амона, и като ви удари, вика, и достигне до мене, и като ви издрънка и мене по гърба, и попита църквата, знаете ли за кого ви удари? Всички ще кажем, знаеме Господи. Знаеме Господи. Заслужавахме си. Знаехме си. И какво за да не ни удари, какво трябва да кажеш? Виновни сме, грешни сме, милост Господи. Помилвай ни. И той ще ни помилва. Може и да излизаш да се пениш пред Господа. Господи, ти не виждаш моите... Ти не виждаш поста ми, ти не виждаш молитвата ми. Ми вижда всичко, Господи. Всичко вижда. Брати и сестри, моля ви, нека се помолим и за Димитър и Екатерина. Божедар. Божедар и Екатерина. Екатерина, бе. Божедар. А, Божедар го прескочих, аз направо минах на Екатерина. Да, Божедар. И Екатерина. И понеже е написано като Д, то е Б. И Екатерина. Да ги освободи от болестта и да ги изцери в името на Исус. Благодаря ви. Така, Божидар и Екатерина са семейство. Не, не са семейство. Не са подписани. Не, не са подписани. А на различни кревати ли спът? Не, не знам. Не знам. Аз не съм при тях. Сигурно. Сестро, оттам идват проблемите. Абе, говорете им да се разпишат. Егите, по телевизията свещеници, вчера говореше Николай от Пловдив. А, Иван Николов или другия? Не, Николай, митрополит. Митрополита. Моля ви се, добри хора, живеят, вика, и ги питава, бе. Абе, идете, се разпишете в съвета, бе. Абе, дойдете тук, аз да ви благослови да сте... Не, не, ние така ще изведем, така е по-добре. Това е, вика сега, народно събрание гласува такъв закон, то се казва... На семейни начала. Какво? Семейни. Да живеят на семейни начала. На семейни начала по взаимно съгласие. Ама не може да живеете по взаимно съгласие, защото грешите. И не дай си Боже, стане земетресение и паднете и отидате в ада. Защо? Защото блудниците са в ада. Там е, това е блудство. Ма те са разбрали. И сега, поне сестра ми има такъв внук и тя намерила някакъв свещеник, пише. Какъв е това свещеник? Венчавките били измислени чак 1800 или не знам коя година. Абе, сестро, абе, в Кана Галилейска какво беше, бе? В Кана Галилейска какво беше там? И там беше сватба, там беше венчавка. Ребека, като тръгна с... Какво стана, отиде? Така ли беше? Те са разбрали. Не са се разбрали, това е грех. Това е грех, молим се. Ние ще молиме, Господи, вразуми ги. Дойде сега да се молим и за тая сестра, полна е. Правили си операция, тя идваше при нас и тя се разсърди, защото моли ми се за сина й и имаше едно видение за сина й, Панчо имаше едно видение, виждам едно магаре и ние го изтълкуваме, че сина й се инати като магаре и тя като се ядоса, та сина ми да не е магаре и престана да идва между нас. Това се разболя от рак. Рак на дебелото черво, направих операция, сега е малко по-добре, но не идва вече, сърдита е.
нейният син си доведе едно момиче и искат да си живеят така на семейни начала, дето викаш. Обаче тя дойде, нали, тая възлюблена, и ме пита мен, може ли така да живе? Викам, може, ама ако стане нещо и стане едно земетръсе и падете двамата и отидете в ада. Е, как така? Е, те така вие сте блудници. Блудствате и тук пише, блудниците са в ада. И разказах за тая офицера, който вика, а, задирам жените. И това момиче от Божия църква, което той го знае, тълщат, занесе една дрешка, си молихме, беше болно, разболя се в интензивното. Пехме при брат Петър, молихме се на една дрешка. Бе, не ме интересува дрешката, махнете се. И не ми доведи един кой си приятел. И дълщат казва. И както говорехме, тя почна да крещи. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. И дрешката остава. А аз я сънувам, че съм пред вратата на ада. И там пред вратата стои един някакъв ангел, грамаден, и аз, ама аз имам някаква власт. Но него и го питам. Тия тук, това офицер и това момиче, защо са тук? Ами чакам заповед да ги хвърля в ада. Чакам заповед да ги хвърля в ада. Тя блудства, а той прелюбодейства. А той прелюбодей. И затова казвам на това момиче, че отидеш в ада. И тя му казала, тая сестра на сина, то тук е с тебе. Или отиваме в съвет и разписваме. И оттам църквата, за да се венчаваме, и той се съгласи. Отидаха, разписаха и сега я тормози, защо се венчали. А са венчали им се роди едно момиченце да е живо и здраво, нали, това момиченце е благословен. То още от малко се интересува от вярата, от Бога и затова направи го, сестро, направи, говори, викай, карай се по-добре, за да може да ги благослови Господ. Казвам ви, брат Иво ми казва, неговата дъщеря и той е вярал, че тя трябва да стане на 20 години да я кръсти. И вика, като я кръстих, не знам, ученичка, 2-13 годишна ли беше, като я кръстихме, вика, за нула време прочете бития, ма за нула време, и като се набива, и той я влече да чете, и той е интересно, той е дух вече я води към Библията, а по-рано не се интересуваше. Но такива са момента обстоятелствата, имаме родители, близки, роднини, деца, които не са кръстени. Молете се, викайте да бъдат кръстени. Господ няма да отстъпи от Словото. Който повярва и се кръсти. И се кръсти. Ще бъде спасен. Който не иска да се кръсти, защо не иска да се кръсти? За да лавира, нали, между атеистите и между християните. Добре. Има ли тук Панчо нещо ми подпърди? Не, аз го бутна там. Добре. Ето вас. Кажете сега. Кажи, Бойка. Мария, как е? За Мария искам да кажа. Ами, не знаем как е. Молили са се и в други църкви, при Беневни са се молили. Лекарите искат да се оперира. Искат да се оперира, да насрочват и дата за операция. Ще се молим и за Мария. Ще се молим и за Спаска. Спаска ми се обади сутринта. Тя е вярваща. Спаска Панчева, нямаше време. Опериране, отрезали единия бъбрек. По-добре е сега. Иска да се видиме. Брат Петре, ти си ми като духовен баща. Какъв духовен баща съм аз? И да се молим и за нея, Господ. Нямаше време. Аз, Димчо ме чакаше долу. Викам, аз ще се обада. После да говорим, да видим, защото вие знаете, че ако тя споделя, тя ми се обади на времето, аз нищо не знам и за Пламен Петров, те са нещо роднини, Пламен.
Вика Пламен Петров е в чужбина, моли си за болни, като тебе полага ръце, обаче неговата леля ли стринка е в Токуда, иди да се помолиш за нея. И аз отидах в Токуда, почнах да й говоря, но тя много знае. Аз ви казвам, човек дойде ли при Бога с някакви претенции, че много знае, нищо не се получава. Нищо не се получава. С тебе при Цветана отидахме сега, аз си говоря по мирния договор да говоря, тя си говори, не, тя си бърбори нещо и си говоря. Абе, отрича си тука по мирния договор, който ти говоря. Съгреши. Прости греховете ми, ако имам наследствена обремененост. Но аз съм виновен, че не я попитах. Какво си правила в дома ми? Поскверних дома на Петър Велев. Затова съм болен. Какво е правила? Я знам какво е правила, но казвам ви вчера, оня ден, затова казвам по-добре. Нали, аз го казах само на Димчо, сънувах сън. Ще седа само на този стол. Всички столове в дома ти са осквернени. И сега вчера дигам оня ден да си изперат тия покривки има върху столовете. Възваннички. Столовата е такива кръгове отдолу на стола, червени. Лизали са с мен си в дома ми. Ще седа само на един стол. Е, защо влизате? Защо сте влизали? И това е правено умишлено. Ето тая жена изповяда пред мен. Молила се е, защо съм в това тежко състояние? Защо съм в това тежко състояние, Господи? И Господ ти отговаря. Защото оскверни дома на Петър Велев. Какво оскверни? Оскверни банята му, туалетната му. Оскверни туалетната на Петър Велев и затова ще умреш. И аз си казвам. Прощавам ти. Господа ти прости. Обаче трябваше да я попитам. Кажи какво направи, за да ви го кажа, вие, които сте го правили, да се покаяте, защото ви чака също. А не може да осквернявате домовете. Познаваш ли ви? Викам, не те познавам, но се усъмних в една млада жена, че дойде и каза, че е майка на деси. И затова питам, имаш ли деца? Не, двама мъже съм имала, но нямам деца. А тя е дошла от името на майката на деца. Тя е дошла от името на майката. Може ли да използвам туалетната? Разбира се. А дойде и каза, ето ви телефона, ако деси дойде на болен инвалид и почне да пречи нещо, обадете се, ние ще дойме да си я вземем, да не ви пречи. Може ли да ползвам туалетната? Може. Влезна в туалетната и много бързо излезе. И веднага ми направи впечатление. Как толкова бързо? Ако ползва туалетната, с извинение, трябва да клекне, па да стане после, па да пусне водата, па тя влезна и оп и излезе. И аз легам да спа и в стаята ми и с апартамента разни животни, разни вампири, лъвове, тигри. Викам, Господи, какви са тия квартиранти неканени? Иди, си изми легена в банята. Отивам в банята, в легена и сипа на неква течност. Обърнах течността и сипах я в туалетата, изми го, легнах и заспах. А какво е правила тя? Какво е правила в туалетната? И сега се беше подула целата, той я виде. Все едно е като надута от Пломдив. И аз затова не я познах. И това е същата жена, която каза, че е майката на деси. А излъгала. Представила се е, че е тя, за да дойде да ми осквърни апартамент. И Господ ти отговорил. Умираш, защото осквърни апартамента на Петър Велев. Умираш. И аз си казах, прощавам ти. Молих се за нея. Боже, прости. Каквото и да е правила, каквото да е мърсо. Моля те, прости. И се обажда брат Тодор и тя каза, по-добре съм на другия ден. Нали така бе? По-добре съм. И по-другия ден си отиде. Отиде си. Така че ония, които сте идвали, които сте ми мазали столовете, които сте ми мазали там туалетната, това ви чака. Това ви чака. Не мога да ви помогна. Ето аз казах, прощавам ти, каквото и да си мазала, кой да си правил. Прощавам ти.
Защо го правят? За да ме уморят. Ема нема, Господ казва, ще ти помагам. Твореца ме, Господара казва, обикнах те и ще ти помагам. Мъжете каквото искате, правете каквото искате. Нема да станеш. Защо? Защото отвънка не може да ме оскверните. Оскверняването идва е тук, отвътре. От сърцето човек. Добре, ще се молим, брат Христо, ще те помоля. Ще се моля за Петка, Бог да я благослови. Но моли се за тия хора. Сестро, тая книга те моля и другата книга. Изгори ги, защото вътре пише Исус, Господ, така и не трябва да се хвърлят на буклука. Да се изправим. Да, искам, чакай. Сестра Виолета Емилия се обади, нейната близка, Вили Стоянов. А, да. Да се помолим за нея, има някакви смущения, болки, слава е. Така, може би малко депресивна. Депресивна. Да. Тя се притеснява, защо не не се променя лицето и защо не напълнява нали, работата е много сериозна, нали, това е рак на панкреаса. Да. Лекарите вдигат ръце за рак на панкреаса, не могат да помогнат, но това, че тя яде, това я, че яде, това значи, че панкреаса работи, защото това аз съм го споделял с лекар. Нали, когато баща ми беше изцелен, лекара там от поликлиниката казва, не може баща ти да яде, ако има рак на панкреас. Невъзможно е да яде, защото не се смила храна. А баща ми е такива паници с попара, обичаше попара, сирене, масло и червен пипер си направи, изяде попарата и иска още. И казва, това ще ми правиш, но по-малко, 5-6 пъти на ден. И ядеше. Така и тя яде. Сега, тя яде, щом яде, рака на панкреаса е вързан. Но тя не трябва да се, не знам какво прави там и с лекарите, дали не гълта някакви лекарства, нещо дали не прави. Пак ви казвам, не мога, аз не съм лекар, не разбирам от медицина. Но знам от това, което прочетах от професор, какъв беше там Аврамов. Лъчезар. Лъчезар Аврамов. 1% от тия, които ползват химиотерапия, оздравяват. Е, на 100 един. На 100 души един може да оздравя. Останалите се троват. Останалите и вкарват в организъма отрови. И тия отрови действат. Те си остават. И сега тази Паска Панчева каза, че също е минала някакъв курс на химиотерапия. И ние сме свидетели на тия. Ето, аз съм свидетел. Митко Шишко, моята паменичка, отказа химиотерапия, отказа лъчетерапия. 34 години живя след операцията. Димитър Шишко. Не, не, не. Аз имам доверие на... Е, той е свидетел. Двамата бе. И сина му вика, е, вие много насърчихте баща му. Му казва, бе, не отивай там, бе, абе, не отивай, бе. Ходиш ли, хода, работиш ли, работа. Имаш ли сили? Имам. Какво трябва сега да ходиш там да ти правят химиотерапия? Не, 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 може да има някоя клетка, ама той има, всеки човек има ракови клетки. Той се подобрят Божието дете. Той има ракови клетки, една клетка и сега отиде и сина му се обажда. Брат, Чичо Петре, баща ми почина. Какво е? Еми на химиотерапията. На химиотерапията. Възпаление, някакво възпаление на сърцето, инфаркт и край. Митра, лекарите казват, това е чудо. Тумора изчезна от главата. Но за всеки случай сега ще направим една химиотерапия. Направя химиотерапия и тя умре на химиотерапия. Отида, Панчо ме покани в Лион, от тук се дигам, дотида се моля за една българка, рак на костите. Молихме се, тя не можеше да стане, когато отидах при нея. Извинявай, брат Петре, много ме болят костите, не мога да мърдна. За това, че не мога да стана, да те видим. Лежи, не бой се, бе. Молихме си за Маринка, след 2 дена тя ни покани, качи се на колата, кара колата с 170 км по магистралата ни закара в Швейцария. Ходихме там по езерата, здрава и церена. И аз се прибирам. И сънувам сън, че Маринка в една болница и с един прозорец се изфърлиха, тя падна там на
асфалта и издъхна. И аз се обаждам. Какво стана с Маринка, бе? Панчо, Пламене, какво става с Маринка? Еми, отишла е на химиотерапия и е починала. Разбирате ли какво става? Това са факти, които аз ги казвам. Ние сме свидетели. На Митра мъжа и работи във военното министерство. Дъщеря и в Министерство на просветата. Не са случайни хора. И те дойдоха на Болина Ливада. И дъщеря и казва, професора пита, кой цели майка ти? Молихме се на Бога и Бог и цели. Не се очудвам. Това казва професора. Обаче сега има конгрес на онколозите във Варна, да ще я заведеме там, да я представиме, но са решили преди да я представят, да я сложат на химиотерапия, така като отидат там на конгреса да кажат, ето ние излекувахме, ама няма да стане. И на самата химиотерапия ми търпочили. Защо? Е, това ви казвам, това са фактите. А оттам нататък всеки да си вади извода. Аз не мога да кажа, идете на химиотерапия. Или, както Бог да го благослови, моят приятел, с Бога напред на химиотерапия. Сложили са убийствена доза. Милиарди, милиарди пари получават от тия химиотерапия. Се брат Мирослав. А, какво става, брат? Да се молим, каза, а и като се почувствам по-добре и прославя Бога и след това почват разни атаки, века сатанински. Естествено, че ще почват. Те ще почват. Да се чувстват добре и да прославя Бога. Те не искат. Той се смущава от това. Една сестра ми казва, убийте го това Петър Велев. Забийте му един нож в гърба, вика, защото ми пречи. Пречи ми, тоя Петър Велев ми пречи. Е, кой говори? Кой говори? И тя казва ми, това е сатана. Това е сатана, ти му пречиш. Като ги говориш тия работи, му пречиш. Дайте да го убиеме тоя Петър Велев. Като убиете Петър Велев, ще се роди Велю Петров некой там. Ще има друг некой. Кажи, брат му. Да се помолиме за жената да престои операцията. Престои операция на сестра Цветанка, да се молиме операцията да е сполучлива и за синовете, Господ да ги благослови. В началото слагат малки дози, които не са много отровни. Ето виж, че на теменушка, като изсилиха дозата и тя почна да повръща. А пък на Митра са изложили. Е, те се изложи направо да я ликвидират. Добре, молиме се, представаме ги тия нужди, ето ги тук още нужди. Виолета Стоянова, Мария от Елипелин, Елена от Пловдив, има ли информация за Елена? Няма. Мария от Кокорево, Теменушка на Панчо съпругата, Мирослав, Калинка, Славка, Славка е в хоспис на, как се казва това, обезболяване, морфин. На морфин. Дай Боже, тя обаче постоянно се моли Господ да ви прибере, аз си казах да не се моли така, защото ние се молиме Господи изцели, тя се моли прибери ме. Така двете молитви при Бога ще се получава. И знаете ли кой Бог кого ще чуе? Ние човек. Ще я чуе нея. Ние се молим за Димитър Мишев, Господи и цари го от рак. Той казал на Димитър Куличев, брат Петър и Цеча и Дваха, молиха се да ви цари Господа. През цялото време, докато те се молиха и цари ми, аз виках, прибери ме Господи. И Бог го прибра. Значи, какво каза? Ако двама се съгласат, болния и той, който се моли за него, да се молят, Господ ще отговори. Ама единия се моли, прибери ме, он се моли и цари го, и Бог кога да слуша. Добре, ще се молим и за всички тия хора. Господи, стоиме в Твоето присъствие. Помилвай ни, Господи. Прекалихме с говоренето, но тия неща трябва да се изясняват. Молиме те, Господи, ето идват какви ли не книги,
между нас се рекламират на магиосници, на окултисти, на идолопоклонници, които ни карат да се молиме на Слънцето, на Луната, на звездите, на велики човеци, на корифеи. Ние обаче знаем, че е велик само Господ. Само Ти, Господи, си велик и затова на Тебе уповаваме и на Тебе се молим за всичките тия нужди, които бяха прочетени и представени на това място. Също и за тия около 380 души, за които се молим в този списък, те молим да погледнеш милостиво, да изцериш болните, а изцерените да ги опазиш. Да не се подхлъзнат по химиотерапии, по лъчни терапии, да си погубят и царени. Господи, молиме Те за тази жена, която се е молила с тия молитви, заклинания срещу магиосниците и сега е в тежко състояние. Развържи, освободи и цари и помогни. Да не си превишава властта и силата, която е дадена на нас, човеците, а да остави това в Твоите ръце. И тая война е Твоя. И ние Те молиме всички ония магиосници, които кълнат християните, да ги смамреш. И ако срещу мен, и ако срещу моите братя, тук присъстващи са изговорни клетви, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги и върни ги на главите на магиосниците, за да се смират, за да дойдат до покаяни, да изповядат магиосничествата си и греховете си и да живеят вечен живот. Молиме Те, Господи, за Мирослав, укрепи силите и здравето му, то е по-добре, то е по-зле и се страхува да изповяда и се страхува явно да прославя името Ти както трябва, но се колебае и затова го атакуват нечистите духове. Ние Те молиме за Виолета Стоянова, смили се за нея, възстанови я съвършено и цари от панкреаса, за да се прослави името Ти в нейния живот. И ако има неща, които не е очистила от дома си, от себе си, не се е освободила, и не е простила от сърце, на който и да е, помогни и да прости. Благодарим Ти за изцерението на Мария от Елин Пелин, от също от панкреас. Моля Те да я опазиш, Господи, да опазиш и изцерението Ти. Укрепи и Елена от Пловдив, която е изцерила от рак на стомаха. Молим Ти за Мария от Кокорево, от рак на гениталите и изцерия, и ние Ти благодарим, че е здрава и силна, но я пази да не се отклони. Молиме Ти за Теменушка на Панчо, Господи, молиме Ти и Цария, сине Давидов, ето увеличи ми са дозата на химиотерапията и тя е започнала да повръща. Ние Те молиме, Господи, да се смириш на Теменушка и да я цариш, над Панчо да го цариш, над Калинка, благодариме Ти за нейното царение, но майки се намира в хоспис и е зле и желая тя постоянно говори да си отиде от този свят. Ние не можем да заповядваме да си отиде или да не си отиде. Ние само се молим да я цариш, но нека бъде Твоята върховна воля. Ако тя е готова за небето, нека бъде Твоята воля. Алилуя! Благодарим Ти за Крум, който я цари от рак на онкологичните заболявания. Благодарим Ти за неговото изцерение. Ето, лекарът му е казал, че може да си кара вече колата, че е добре. Но Те молим да го опазиш. Това изцерение да бъде опазено. Благодарим Ти за Димитър, който го изцери от рак на дебелото черво. Пази го. Молим Ти за Полина и за Димитър, който ги развърза и освободи от COVID. Благодарим Ти за изцерението на майката, на Полина Страпенка. Молим Ти за Олена, Господи, лекува се в Турция и нямаме никаква представа какво е станало с нея. Милост, Господи, за Петър Чакъров, за Йордан, който е между нас, разчупи
Господи, всяка клетва, всяко магиосничество, всяко заклинание, всяка наследствена обремененост на Йордан, развържи краката му, развържи говора му. Болесни духове, магиоснически духове, в името на нашия небесен Отец, на живия Бог ви заповядвам, напуснете тялото на Йордан и се върнете на главите на магиосниците. В името на Исус напускайте. Молим ти за Цветанка, колената, кръста и дясната, дясното рамо. Благослови и цари я, Господи. Молим ти за пълно и царение на сестра Герга на колената й. За пълно и царение на брат Димчо. Съвършено и царение. Благодарим ти. Молим ти и за Нора. Има некакъв проблем. Молим ти този проблем да бъде премахнат от нея. И цари гърба и краката й. Молим ти за Димитър. За Димитра и Димитринка. И особено за Любослав, син, внук на мой първи братовчет, и цари го и опази го, Господи. Молим те за Фасил, Мария, Янка от Правец. Молим те за Северина, Георги и Калоян от Пазарджи, за сестра Розалия и нейната дъщеричка Кристина. Господи, молим ти за Криси, разкри магиосничеството на тия нечестивци, разкри, ако има мозъка в техния дом, да бъде изфърлена и изгорена, и Криси да бъде развързана от този дявол, който измъчва. Развържи и Десислава от Червен бряг. Молим ти за Милчо. Освободи го и цари го и помилвай го. Милост за тия хора, които ги прочета, Господи, ти ги знаеш по-отделно. И цари ги, помилвай ги, благослови ги. Молиме те за Божидар, внука на Страгинка и неговата приятелка, вразуми ги да подпишат, да не бъдат завлечени от греха и да погинат душите им. Господи, помилвай ни, смили си за нас. И сега те молиме, Господи, и за тия души, които брат Христо ги е написал тук. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Милост за сестра Петка от Добрич и за другите болни от Добрич. Моля те за този човек, Тодор от Бургас. Не знам кой е, не знам какъв е и какъв му е проблема. Но те молим и за този човек Тодор и брат му Ангел да бъдат помилвани, благословени и царени, спасени. Сега те молим и дойди с твоя огън, святи душе, дойди на нашето събрание, слез върху нас и изпълни ни от темето на главите до петите ни с твоята сила. И царявай ни, и царявай, премахвай главоболя, и царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай трахеи, и царявай бели дробове, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, и царявай язви, гастрити, колити, и царявай кости, и царявай стави, и царявай простати, и царявай генетали, и царявай кожни заболявани, и царявай душевни заболявани, и свързвай, освобождавай насилваните от дявола. Молим те, освобождавай омагьосаните и връщай магиите на главите на магьосниците. Слава да бъде нимито! Алилуя! Слава да бъде нимито ти, Господи, слава Тебе! Докарвай ги до покаяние, за да спасат и техните души, защото Ти не искаш да погине нито една душа, но те са обладани от бесовете и не знаят, че пътуват към вечния ад. Молиме те за мир в България. Господи, ето ти вижда, че са разделени българите на четири
едни срещу други, там народното събрание ще се избият. Хулят се, ругаят се и показват лошо възпитание и лош дух. Господи, не допускай България да попадне под проклятие. Моля се, Господи, смили се над България и опази България от катастрофални земетресения, от наводнения, от торнада, от бури, от външни врагове, от войни, от вътрешни междуособици и войни. Мир в София, мир в България, мир в Израел, мир в Йерусалим. Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, на Тебе уповаваме. Молиме Те, благослови подобни събрания тази вечер в този град и цялата ни страна и по целия свят, където се призовават Твоето име, изливай духа си и изпълнявай молитвите на тия, които викат към Теб. Сега Те молиме за спас Капанчева, Господи, отрезали се единия бъбрек и цария, унищожи всяка ракова клетка в тялото ѝ. Моля Те, прости всеки грах, неправда, беззаконие, отклонение. Ако се отклонявала в тия ереси, о, Господи, смили се над нея. Не правила го е, може ми, без да разбира, без да съзнава. Моля Те и цария и върния, Господи, в живота да бъде здрава и силна и подария на дъщеря и на роднините и слава да бъде името Ти. Молим Те и за тези души, които брат Патриков предложи. Молим Те, бъди милостив към тях и цари ги и помилвай ги. Молим Те за брата Ради, за Иванка, Господи, научи я да благославя, за да й бъде добре. Докато кълне, няма да бъде добре и за това моля Те. Смамри тоя демон, който я кара да кълне. Душа нечисти, болести, зли душа, напусни сестра Иванка, напусни ума и напусни сърцето й. Отиви там, където Бог ти определил място. Господи, милост за Кристина, изцери я и помилвай я, Господи. Молиме Те за сестра Розалия, ако наистина има мускула или талисмани някакви, помогни да ги свърли от дома си и да уповава не на талисманите, но на Тебе и на Твоята кръв. О, Твоята кръв, Твоята кръв, пораси дома и освети дома и освети Кристина да бъде осветена, очистена и освободена от Твоя дявол. Господи, помилвай ни. Сине Давидо, смили се за нас. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина на Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас,
припомтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето, издигам тези дрехи пред Теб. Ние сме свидетели на много случаи, когато сме се молили върху дрехи. Тези дрехи са били освещавани и когато са били поставени върху телата на хората, Ти си ги царевал. Ти цари върху молитва на една дреха. Брат Йордан от Якорин, от рак на белия дроб, ти цари Иван Добрев от инфаркт в Пирогов върху такава дреха. Ти възкреси бебето на Бонка в утробата и беше умрало от такава дреха, върху която се молехме. И сега тия дрехи също ги издигам, за да бъдат осветени от Теб. Да бъдат очистени и осветени. И освети хората, които ще приемат дрехите, когато бъдат поставени върху телата им. Заповядваме ви всички болестни, зли, магиоснически духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не обрежете други души. В името на Исус. Амин. Така, може да седнете. Ако има някакво видение, откровение. Да, кажи се. На Бога, защото преди един половина се молихме за дъщеря ми, която претърпя операция на гинарите. Ела, ела, тук е по-близо. Преди месец и половина се молихме за дъщеря ми, която оперираха. Така. И сега е добре. Тя е добре. Слава Бога. Слава на Бога. Благодаря. Слава на Бога. Благодарим я на Бога, Господ да я пази. Да я пази, да, да ни тръгва. И помага и за напред. И за напред. Амин. Амин. Хайде, брат, давай. Първо, миналата събота пропуснах да благодарим на Бога, че нямаше дъжд дълго време и той предна със седмица даде добър на който да им дъжд и провинцията, и тук. Сега пак го молим, това не можах да го представя. Пак да е напоителен, не на освежителен дъжд, защото пак има нужда от дъжд. Амин. За другите неща, Господи, знаки. Сега, когато се молеше за магиосници, по-специално за магиите върху вярващия народ, това ми се повтара пак. Не давайте място на дявола, защото ти много пъти си го казал, че магия може да удари един вярващ, само ако е някакъв съзнателен и несъзнателен грех извършен. Не давайте място на дявола и магията няма да ви докосне. Тя ще се върне на магиосник. За изцелението от рак ти ги спомена доста подробно и пак ми се повтарят вашето прочета, да се пазят от греха и света. И света, не само греха, и света. И не любете това, което е в света. Ако гърми денонощ от телевизора там и го гледаш, па се молиш, не знам как ще те чуя Господ. Не знам, е това да не приказва, че е от мене. А така, второто е, това още в Буди време се казваше, молете се за защита
тяхната защита, защото те са изцелени, но са немощни семички, ние трябва да се молим тук събранието, Господ да ги пази. Не знам. Ами Исус казва, иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Но той от 38 години беше болен. Нали? Иди си и не съгрешавай вече. И сега аз слушах някаква проба, че той не бил болен, че не бил какво е. Как не бил болен, като Исус му каза вече. Не съгрешавай. Значи и съгрешавам. И за да не те сполети нещо по-лошо. И аз съм свидетел на такива, които ги сполете нещо по-лошо. Те се върнаха в света, почнаха да грешат. Много ме боли за брат Роберт. Тим, че го знае, вие го знаете. Прекрасен младеж. Роберт беше болен от рак на черния дроб. И ние се молихме и Бог го изцели. И той дойде на боли на ливада, застана там до Бона. Хубав младеж, възстанови се. Но е тук да потвърде на това, че не само греха, ама то си е греха, то света си е грех. И Роберт започва да идва в нашите събрания, майка му също идваше и по едно време и чезна. Ние сме виновни, че не го потърсихме. Не се заинтересувахме като това момче, Бог го изцели от тая болест, хубав младеж стана, напълнява, оправи се. И тук ми съобщиха един ден, Роберт е починал. Какво е станало, бе? Еми той красавец, една красавица завъртяла около него и той за да й прави компания, Бог го освободи от цигарите и алкохола. Той изповяда преди това, че е пусил по 10 кутии цигари на ден. И Бог го освободи от цигари, освободи от алкохол. И тръгна с тази красавица, тръгнал, не, нали, аз не съм видял, но ми казват. И почва да й прави компания, да припалва, да си попива и цирозата на черния дроб се връща. И цари го от цироза на черния дроб. И той не идва на църква, какво го магьосала, ето тя може да е магьосница. И го върна обратно в света, почва да ходи по кръчмите и изведнъж си отива. И Роберт си отива. Прекрасен, прекрасен, хубав младеж. Работеше някаква фирма там, с Жоро ли беха нещо. Така че отиването в света ето къде води. Води до делата на света. Цигарите, алкохола и така нататък. Давай натам. За брат Йордан, с... Да. Ето тук. Мерлак, за момент един акордеон, брат Петра, не виждам кой се свири на него. Акордеон. Акордеон. За момент, само така го виждам. Толкова виждам, това казвам. Има ли акордеон ова? Да. Да, на село. На село един детски има. На село, да, акордеон. Това беше голям. Не, това е детски така. Детски е малко, ама я това е малко акордеон, го фърляте в някоя река. Треба ли? Добре. Треба ли? Не, не, не. Молиме си за едно на брат Стефан, пастира в Косинго. Детето му има проблеми. Вързани са му краката. И аз виждам едно слонче. Викам, има ли такова слонче тук? Има. Я ми го дайте, да го видим. Дай ми един нож. И като разпорих слона, вътре някакви мърсоти. Еми, вие ли го купих? Не, подариха ли го? Вижте какво правят магиосни. Подаряват. Подаряват слонче, подаряват. А защо ми подаряват слонче? Слончета, защото така мода има сега. Буда носи парички и слончето носи парички и глупости. Нали? Занимават се, може нещо да е направено в този напалён. И взимаш го, отиваш при реката, фърляш го в някой дьол, ама това да го скъсне да влезе вода вътре. Кой каквото е наричал да се върне на главата му в името на Исус, за да дойде до покаяние и го фърляш долу. Добре. И още имам за сестра Спаска Панчева, пак ми се повтаря. Много са и греховете.
Това чувам това кръст. Сестра Панчева, Господ да се смили над многото и грехове. Грехове, които аз не вярвам, че тя има кой знае какви грехове, защото я познавам. Тя беше шеф на Библейска лига. С нея аз сме ходили на екскурзия по Родопите, там няколко ни бехме. Моли се момичето с дъщеря си, държи се сериозно, строга и сериозна е в тия отношения. Но греховете са тук, в тия неща. Братите на Исус, сестрите на Исус, е други неща. Отклонения не може, разберете, не може да се правят отклонения от Библията. Да се превежда Библия от английски на деца, там някакви момичета от Варна превеждат Библията. Но това не е играчка, бе, ей, хора. Това не е играчка, превеждате Библията, професори, учени, академици и правят грешки. Не знам дали знаете, когато са преписвали Библията, 7 пъти са си мили ръцете. Измие се ръцете и суши ги, пак ги измие 7 пъти и тогава отива и преписва, за да, докато се мие, да знае, че преписва нещо свято. А тия пишат сега, кой им дойде. Това може и онова може. Не може това и онова. Казвай, Панчо. За жената, която ти е превишила властта, виждам войник с чупен меч. Дали някога си беше превишила властта? Не знам кой е това. Така го в началото на молитвата ставаше въпрос. Така да... Виолета Стоянова, я виждам да се качва по стълбище с парапет. Изкачва, значи върви напред, нагоре върви, не пада много. Нагоре ли? Нагоре, нагоре, качва се по стълбище с парапет. За Теменушка. На Панчо. Виждам я да кара дамско колело. Може би трябва гимнастика и движение. Да. За Йордан го виждам на колене. Моли се явно. Да се моли. За Христина. Виждам черен булдог, който се е изправил. За изцеление на различни болести. Голяма конница, която се движи в тръст и войниците носят щикове. Води се война в духовната сфера, когато ние се молиме. Ангелите воюват срещу тъмните духове и сили. За разделените управници. Пред Народното събрание виждам разпрегната каляска и е празна вътре каляската, няма никой. Няма управници. И накрая за дрехите, значи белия гълъб беше кацнал върху дрехите. Мир и заресен Господ святия. Искам да благодаря на Бога, въпреки всички предизвикателства, които се случват, усещам едни невидими юзди, които ме направляват на къде да вървя и усещам една защита от Бога, тя, че бъркам и падам, моля се да бъда очистен, но Бог да ми дава сили да издържам на всички атаки, успях. Амин. Да се отърса от едни атаки, но има и други, защото те край нямат, но благодаря на Бога. Има ли друг някой? Да, имам откровение. Ако няма да завършим. Господи, сестра Цветанка и предстои операция. Молим те да бъдеш с нея. Молим ти да благословиш лекарите, да им дадеш знак, да им дадеш, да им припомниш това, което точно трябва да направят за нейното изцеление. И отново да я виждаме между нас и отново да ни дава тон за хубавите песни,
Моля те да благословиш брат Васил, да го помилваш в този момент, когато тя е на операция. Подай му молитвен дух. Молим те за Антоанет, за Иво, за Цветелина, когато тя е на операция, те да бъдат на молитва, да се молят за майка си. Господи, моля те, защити я, опази я. И цария, да я видим здрава и силна между нас. Молим те, бъди с нас, ръководи ни, пази ни. Ние си тръгваме от тук, но те молим ти да бъдеш с всеки един от нас. Тази сила и благодата на Святия Дух да я занесем по домовете си. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.